Добро утро на всички, станали днес малко по-рано в петък, 22 януари 2021 година. Цената на биткоин. Веднага отварям TradingView, за да видим колко е цената на биткоин. Тъй като знам, че всички това ги интересува. Имахме голяма волативност с нощи и съответно доста хора, които са по-нови в крипто, им се идва малко на нагорно. Веднага шервам TradingView, нека с него да започнем, за да може да отговорим на, на най-горещия въпрос. Какво става с цената на биткоин? Умира ли биткоин? И като погледнем, значи това са седмични кендали. Не ми изглежда чак толкова зле. Да, имаме в момента някакъв такова, как да кажа, някакво обръщане от 40к на седмичния кендъл, имаме вече два седмични кендъли. Най-вероятно ще завършим този седмичния кендъл на червено. Трябва да затворим на 36к, за да го затворим на зелено. Ако отворим месечни кендъли, кендъл е зелен и е 22 януари, така че все още имаме доста дни до края на месеца. Днес сами началото на месец сме го започнали на 28 800 долара. Шанса да затворим този месечен кендъл на червено е абсолютно минимален. След малко ще минем през предния bull market, какво се е случило, ще го сравним с сегашния и на дневна, и на месечна, и на месечна графика. Но нека първо да минем през Facebook страницата и да... ще започна с съдържанието, след това имаме две интересни новини. Едната е свързана с double spend проблем в биткоин, колко е реален, колко не е реален и така нататък. Така, значи съвсем малко ще намаля, забелязвам, че ми е твърде буснат микрофона, намалям го на шестица, така, готови сме. Добре, значи... Направих скриншот, след малко ще минем през самия твит на King Kobe. King Kobe е, как да кажа, много, много голям кит в криптото, огромен кит. Той казва следното нещо. Когато биткоин достигне цена от 85 000 долара, ще ти кажат, имам си късмет, помни днескашния ден. Помни го и се усмихвай и клати с глава. Да, имах късмет, така е. Никога няма да разберат. Знам, че има доста нови хора в крипто днес, знам, че доста от зрителите им са хора, които закупили първия си биткоин през миналата седмица, миналия месец, миналите два месеца, определено цената като стигна 40 000 долара, доста интерес се привлече от доста хора, които не са в крипто от години като мен и за тях съответно едно такова падане от 40 000 до 26 мисля, че ударихме, е ужасно страшно, ужасно страшно. И разбирам, защото been there, done that, се казва, има един израз на английски. По-рано ще минем през 2017 графиката, нали, първия bull run, в който аз реално да имам skin in the game, де се казва, с други думи вече съм вложил пари, за които да им пука, е 2017 година. Абсолютно всичко се повтаря по абсолютно същия начин, след малко ще минем, но да, мисълта ми беше, че тези, които не са продали, тези, които са купили, тези, които са разбрали какво купуват, защото проблема, хората се страхуват, когато не знаят какво са купили. Да, когато си цена от 85 000 долара, нали, тогава ще бъдем всички ние късметли. И нали, да, след около час, 9:30, започваме доброто крипто. Днес ще коментираме double spend ситуацията в биткоин, което е една доста голяма, нали, доста новини се пуснаха изгледат на сайтове и ще обясним точно какво се случи, защо се случи и новините верни ли са, не са верни. И цената на биткоин, която падна от 26 000 долара, вече е на 32 000 долара. Ето го отворихме го TradingView, нека да го минем на Daily Candles. И да видим в момента каква е ситуацията, 31 100. Дъното беше на 20... Ми това толкова показва, но то зависи от exchange до exchange. В exchange, в който аз трейдам в Kraken, стигна до... до 26 000, само секунда. Има ли го Kraken? Няма ли да ми излезе така? Bittrex, Binance, Huobi, Binance. Добре, я видим Bitcoin, Tether US в Binance. Ами и тук е 28 000. Както е, в Kraken явно е просто е дипнал повече. Да, ако го измерим отгоре до долу, това е 31% корекция. Предната беше, предното дъно, 31,2. Предното дъно беше от горе до...
27 го помня, да, 27. И се направих много дълго на 31%. Ще и коментираме тези неща и какво очаквам, но нека да минем през Facebook страницата първо. Така, когато някой те пита защо повече хора нямат биткоин, ми people suck. Да, слушай, нали, напускам си работата, показваме това нещо наречено биткоин и да, като дарим 100 кава, защото най-вероятно аз така ще направя. Да, 3 милиарда и 900 хиляди жени, само 21 милиона биткоина. Ще си намериш приятелка по-късно. Когато направим първ контакт с извънземните, нали, изпратете биткоин и send one BTC, I'll send you back 10 BTC. Кенеди, който между другото има една реч, която е за To the Moon и казва, нали, избереме да отидем до Луната тази година, не защото е лесно, ами защото е трудно. И така, взето доста една такава крипто израз е това. Да, дошъл си от бъдещето, за да спасиш човечеството от машините? Не, дойдох за да купя биткоин, докато все още е ефтин. И така, да, 2021 година е, не е нужно да убеждаваш някой в твоите инвестиции, ако не го схващат, нека да се забавляват, staying, нали, зараза staying poor, да, никой не трябва да бъде хранен с лъжичка, има толкова много информация по в интернета, всеки просто може да направи неговия ресърч и да стигне до неговите изводи. Така, когато кажеш, че биткоин кеш е истинския биткоин и е скърниш от колата, когато си изхъбиш всичките пари върху в крипто и си в скафандър и си готов, си чакаш луната и с половинката сте гушнати и стигнахме до предният епизод на такова, на доброто крипто. Добре, сега, значи, първо искам да мина през следния факт. Плюс 1000 биткоин, виждаме графиката на Grayscale, плюс 1000 биткоин в Grayscale, като аз това, което чакам, все още не е публично, не са добавили още много биткоина, сигурно 10 000 биткоина са добавили, ще го коментираме това другата седмица, когато стане публично. Антони Помпляно, биткоин тук що крашна до нива невиждани от по-рано този месец. Нека да погледнем отново на какво ниво започнахме monthly candle, на какво ниво започнахме месеца януари месец. Започнали сме го ето тук. Започнали сме го ето на 27 000 долара. Заради думи, ние дори не сме ударили началото, 28, дори не сме ударили точно началото на месец. Това е големия краш, това е нещата, от които се плашат хората, но го разбирам. Ако някой е нов в крипто, има огромна волатилност, страшничко е, разбирам. Така, и King Kobe отново, това, което казват това нещо, е следното нещо. Първият дип от 2017 булрана срещу сегашният от 2021 година One Day Chart. Значи, ето така изглежда от чарта. През 2017 година булрана, което означава, това е monthly charts, това щото е тако, така, отиваме ето тук, ето това нещо, това е предния булран, след като пробием all time high от 1200 долара, това е предния булран, това са месечни кендали, имаме 1, 2, 3, 4, 5 месеца зелени кендали, 1 червен, 1, 2, 3 до края на булрана. Значи това са тотал 9 кендала, 9 месеца булран, след като минем all time high. В момента сме на втори месец булран, след като минахме all time high. Тук като погледнеш, виждаме само един червен кендал. Но ако отидеш на daily candles, и ако погледнеш какво стана 2017 година, виждаме вече, ето така, прямо ако гледаме, ето стигаме до 2, ето тук нагоре, звучи всичко добре, отиваме нагоре, и тук обаче имаме един огромен дип, който общото голяма степен е сравним със сегашния, от тук до ето тук, 32% дип. И след което рали нагоре, консолидация, връщаме се надолу, double bottom случай, отново правим ново дъно, което даже е по-голямо от предното, 38% и вече тръгваме нагоре, Пълно с корекции, коментирали са много пъти, 6 големи корекции има. Първа ден речем, втора, трета, четвърта, сега не знам къде са другите, но са тук някъде. Пета, сигурно като зумним ще ги намерим, но са 6 корекциите, 6 сериозни корекции. Та, това е, жалко, че не се вижда датите, но от 3000 долара, виждаме, стигаме до 1800 долара. Виждаме, само секунда. Първо, рали нагоре, втори тип, и въпросът е, че това нещо знаем как свършва. То стига до 3000 нагоре, стига до 1100 надолу, но след това стига до 20 000 нагоре. Нека погледнем в момента какво става. Надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу.
Общото е буквално повтаряне. Това са daily candle. Намерете 10-те прилики, дето се казва. И тук, нали, този човек казва какво стана след това, колко скоро ще се рекавърнем. И това, което можем да виждаме, ето това е all-time high. Ето тук е 2017 на $1200. Виждаме ралито до 3K, падането до 18K, нали тук е триъгълника. Абсолютно също, просто абсолютно също. Ето го триъгълника, та падането надолу, бързото рекавери обратно, стоим няколко дена и вече отиваме на all-time high на 5000. От 3000 на 5000. Това е еквивалент сега от 40000 и се стреляме 60000. Това е естествено, това тъй като е daily charts, нали, всъщност тук пише 12 hours, това е daily chart. Та това, което се очаква, не е, че ще бъде такова, как да кажа, продължение на седмици, няма да стане за 2 дена, но това за мен е очевидното такова развитие на пазара. Виждаме, нали, до тук сме стигнали. Сега знам, че някой човек, който е по-песимистично настроен, сега ще се каже, не, как да го премеш това чудо? Учи мога да рисувам, но как да те изместя? Ага, то? Така, айде бе, тръгвам се. Така. Сега, нали, някой би чертал, е така надолу и тръгваме обратно към 15K, към 5K и така нататък. За мен това, което ще стане, ни вече рекаврахме нагоре. Ето така, и тръгваме нагоре. Както иде, чертаем си чертички, нали знаете, чертаем си чертички. Но въпросът е, нека да погледнем какво се е случило такова, какво се е случило преди. Виждаме 2017 булрана, виждаме отново 2017, 2021. За мен е на 90% буквално историята се повтаря, деца казва. Видяхме тук графиката, видяхме триъгълника, видяхме как сме падали надолу, бързото рекавери. Отново, ако погледнем сега този тип, който експириенснахме сега, това е на daily candles. Ако го минем на hourly candles, ще видим тук какви големи кендали има и така нататък. Както иде. И така, продължаваме напред с... Ето аз как съм го изиграл цялата ситуация. Има 1001 buy order тук, които лонко, които се запълниха. Не шортвам по време на bull market. Long term extremely bullish съм за биткоин. Искам само да се увеличавам сатошитата. Не ме интересуват доларчета да вадя от биткоин. Това, което ме интересува, е да се увеличавам сатошитата. Продължаваме с този чарт, който беше постнат от... забравих името, но след малко ще го намеря човека. От един нов човек в Дискорда, който си личи, че е опитен. Просто по нещата, които говори, и личи си, че е опитен. Разбира какво се случва, не се шашка и даже страхотна работа върши да успокоява другите хора. Даже се радвам, че, нали, се появи такъв човек, за не трябва да се занимавам и да обяснявам. Ами буквално той върши една страхотна работа и да казва на хората спокойно, спокойно, потапяме се под 3К, по 30К след 3. 2, 1, поемете дълбоко въздух, потапяме се по 30К и се потопихме и се върнахме обратно, така че, дали, съвсем спокойно, спокойно, нека да няма паника. Та графика, която той постна, и беше следната. Сега, седмична графика. Така, седмична графика, само за момент, така. Така, седмична графика на биткоин. След пробива на предишния връх, който е от $1200, 20K ръст 350%, корекция 27% за сега. Само секунда. Не, това е сегашната графика, това е сега. Та от 20K правим 350% такова. Нагоре 27% корекция за сега. И това, нали, какво е станало? 2017-та седмична графика, това също е седмична графика, какво е станало? Абсолютно също. След попива на предишния all-time high, който е тук на $1200, ето тук, имаме ръст 350%, 50% след това никога не се връща на тази цена топа от 20K. Да, идеята е, че никога повече, нали, веднъж като имам тази корекция, никога повече не се връщам на нея, тръгваме нагоре и така нататък, и предния all-time high никога не е бил пробиван. Аз очаквам абсолютно също. Нека да минем през малко чат. Ето този човек, Животнекс. Животнекс. Да, той каза следното нещо. Това е от днес чат. Искам да се върна малко по-назад. Мога ли да направя така живот? Много ми хареса, когато каза
Такова. Дръжте са! Гмуркаме! Това и за това говоря, само за момент. Дай тук е после на таковата, само за момент, само за момент. Ех, че много е писал. Добре, айде да започнем от тук, примерно. Така, затваряме го това. Така, и мислям беше човека абсолютно много, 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 много адекватно разбира какво се случва. Да видиш разликата между новите хора, които няма нищо лошо да задават въпроси, но много въпроси задават и по това си личи, че са нови. И в същото време се паникьосват от това, че о, цената мръдна много надолу и така нататък. Има фомо, цената като скача нагоре, всеки иска да купува. Цената като скача надолу, всеки се чуи да продавам ли, да продавам ли. По това просто си личи кои са новите. Просто много си личи. Хората, които не са крипто отдавна, хората, които не разбират крипто, хората, които не разбират колко революционно е това нещо и колко, как да кажа, нали, цикличността на биткоина и как едни такива дипове са нещо напълно нормално, защото сме ги изпирансвали. Знаем какво се случва. Та, скроваме надолу, само съм искам да му намеря така. Огромна разлика, огромна разлика. Ех, тяло да го вземе. Ако потърся думата съгласен. Ето го, добре, айде, ще скоча и от тук, така. Значи, идеята човека се разписа тук в общия чат и какво написа. Корекция от този тип може да ни смъкне до 18к територия, но е много малко вероятно, купувате, депозирате ли до каста вредж, така нататък. Значи, още ето всичко, което той казва е напълно адекватно. Така, относително няма да трае дълго, си мисля, нали, този дип. Няколко дни приготвил съм дълга поръчка на 24400. Така, може да изчатка рязко до там, дори до 21к за няколко минути, да се върне обратно на 30 и някъде там да стабилизира. Само забережете колко, как човека зна, вижда, разбира какво се случва и вече е конструирал модел в главата си за бъдещето си. Но въпросът е, че този модел е, как да кажа, абсолютно базиран върху предни булмаркети, знаем какви корекции има и вземаме в предвид, нали, в момента какво се случва като цяло в макроекономиката. И вече с времето продължи катери, няма драма, ако не сте трейдери, просто дръжте. Няма значение на каква цена сте купили, не губите, докато не продадете, не го правете, не изпускайте влака. Абсолютно адекватни коментари. Така. Корекцията, разбира се, така, не знам с какво, само за момент. Както де, айде да отидем до потапяме коментара. Така. Та ето го. Така изглежда, но няма да има разход, така. Между другото, поемете си дълбоко въздух. След малко потапяме под 30 фута. Просто напълно съм съгласен и, нали, и аз го очаквах, заради това имам толкова лонгове, нали, сложени, създадени, готови да изкупят, нали, флуктуацията на цената на биткоин надолу и така нататък. Мислям беше, е това е разликата между хората, които знаят какво се случва, разбират какво се случва и по никакъв начин не се притесняват, тъй като знаят. И така, трейдите да умислят и така след 3, 2, 1 и се потапяме. Та, това е. В Patreon криптото имаше доста интересни коментари, които са си само за нас, за патреоните и за екипа. В Day Trading-а също доста се пише активно. В Discord, така че ако случайно не сте влезли, горещо ви препоръчвам да влезете. И в Доброто крипто постам всичките линкове, които дискутираме и след малко ще минем през новините, които съм подготвил за днес. Има доста интересни неща да се мине през тях. И така, давайте продължаваме напред с, нали, ето го и самия твит. Когато биткоин стане 85 000 долара, хората ще кажат, изкарал си късмет. Но помнете този ден, защото аз ще го помня. Дипа на 21 януари 2021 година. Ще помня как въобще не съм се преценял, как не съм продал и как за това за мен е бил един напълно нормален маркет. И нека да минем просто през графиката, защото, нали, отново знам, че такива неща изглеждат страшни, но нека да погледнем сега. Знаем, че цената ще стигне 20 000, нали, на биткоин. Но за хората, които от 1200 е тръгнал нагоре на 2000, тук са FOMO, нали,
Нали, виждаме и така, ако малко, ако е бавно и местим надясно какво се случва и се пише историята, виждате с биткоин как, нали, стига до 2600, виждаме ги тия резки корекции. Това дали не е било плашещо за тогава хората? Естествено е било ужасно плашещо. От 2600 да паднеш обратно на 1800. Това е 32% корекция. Същото е с днеска. Същото е. Идентично е. 32% корекция имахме и днеска. Никой няма право да каже, сега е различно. Не е различно. Хората, които държахме ето тук, по същия начин се струваше една такава рязка корекция. Продължение на 4 дена червени кендали надолу. Ми то тръгва, то умира, край биткоина, булрана приключи, тръгваме надолу, край свърши, играта приключи, мача приключи, 20K ще видим през крив макарон след 10 години. Но какво стана? Да. Ако гледаме историята на биткоин 2017 булрана и така ще го местя, виждате какво се случва и как имало е значително, е така, вижте, ето тук доста плашещо изглежда. От 3 бона падаме на 2 бона, това е огромна разлика. След тук някакъв резистенс опита са биткоина да поеме въздух и се задъхва. Не може, не може. Но след голямото рязко падане надолу, тръгваме нагоре. И ето, стабилизира, консолидира, оп, още по-надолу. Това дали не изглежда плашещо? От тук до тук. 38% корекция. И ето тук е триъгълника между другото с пробива надолу, за който, нали, по-рано гледахме графиката. Но какво става след това нещо? Врязко се вдигаме обратно на 2700, консолидираме малко, продължаваме нагоре 3K. Продължаваме нагоре, 4K, продължаваме нагоре, 4500, с много, нали, дипове, а ето тук виждате огромен дип, следващия огромен дип, от тук до тук, 40% корекция. Продължаваме надолу, тук задържа малко на средни нива и след което вече нов all time high, но нека да видим колко време от него. Значи от тук до тук 54 дена, от тук до тук 40 дена. Това е над един месец, за да ударим нов all time high. Сложете се на хората, които изживяхме, на мястото на хората, които изживяхме и това нещо. Виждаме една сериозна корекция 40%. И представете се хората, които са влязли тук, които са влязли тук и след това падаме тук. Много е плашещо, разбирам го. Но е плашещо за хората, които гледат графиката, гледат цената и за нищо друго не им пука. Не разбират какво е биткоин. Казват, биткоин е блокчейн. Биткоин не е блокчейн. Блокчейн е напълно различно нещо от биткоин. Продължаваме нагоре. На 7000. Има и пак сериозна корекция тук. Ето е следващата. От тук до тук. 30%. Продължаваме нагоре. Виждаме вече невероятни скоци правим от нагоре. Значи това е, айде да го измерим от тук до тук. То аз не мога да го измеря направо. До тук. Виждаме от тук до ето тук. Това е плюс 100%, удвояване на цената за 11 бара. Това е 11 дена. Така. И местим пак графиката и вече стигаме до края. Това вече е края на мача, 20 пона. Но виждаме колко дълъг филм беше. Колко дълъг филм, докато стигнем 20 000. Виждате го. Значи колко е това в дни? От тук до тук булрана е 256 дена. След all time high. Ние в момента сме на 25-я ден. Край! Pack your bags, тръгваме си, свърши бура. Продавайте крипто, ще видим след 3 години, ще купим на ботъма на 3000 долара. Това е абсурдно. Абсурдно е. Това говорят само хора, които не са в крипто. Само хора, които не разбират крипто. Хора, за които това е първия буран. Хора, за които нямат никакъв опит. Само те говорят такива неща. Код да ви кажа. Аз поделям какво правя, коментирал съм го много пъти, нека да се повторя. Не съм продал нито един биткоин на 40K, не съм се паникьосвал да продам на 30K. Когато се качихме обратно на 37K, не си казах, о боже мой, последен шанс давай да продавам. Не съм продал нищо на 38K, нито сега продадох на 30K, на колко ще ясни. И никакво намерение нямам да продавам каквото и да е било количество от биткоина, който имам на под 100 000 долара. Това оказвам, нека хората да ми се смеят, когато след няколко месеца сме на цена от 15 000 долара, или хората да знаят, че съм бил с правилния майндсет, с правилното настроение на мозъка си, нали, през цялото време. Както и да е. Това е за цената, нямам какво повече да добавя и да коментирам. Освен отново, голяма реклама правя на, как се казва човека, Животнекс, който е очевидно опитен и очевидно много адекватно вижда какво се случва и не му е първият булран, така се изразя. И така, ами това е. Сега ще мина през чата, за да видя какво става. И ще продължим напред с големия фът около
Double Spend-а. И най-смешното е, че преди на 16 януаря е този хайлайт, но той най-вероятно е записан преди това, който точно е въпрос, отговор на въпроса: какво става, ако не си дал голяма такса за транзакция на биткоин? Какво става? Точно с това нещо е обвързано. Големия фът, който дойде. Край, край, биткоина умира. Хакнаха го, хакнаха го. Край, край, биткоина. Bitcoin Double Spend, Spot It in the Wild. Пълна прости от CoinTelegraph, който, нали, сигурно и той е допринесъл за падането на цената. И така, както де. Минавам през чата. Така, добро утро, поздравление за канала. Гледам от почти 3 месеца. Ехе, и доста ме зариби. Здравей, Георги, радвам се, че имам толкова лоялен фен, който гледа доброто крипто от 3 месеца. Доста добре структурирана и полезна информация. Радвам се, че ти допада и че ти допринасям стойност. И не случайно съм с биткоин бул тениската, защото някои са големи бикове и казват: край, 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 пак юрбакс, продайте биткоин, шорфете. Аз съм напълно различно мнение. И стоя с лицето си, зад думите си и... как да кажа, и не си променя мнението. Не е всяко добро от крипто да казвам две неща. Бул съм, беар съм, бул съм, беар съм. Не, аз съм бул през цялото време. Ние сме бул маркет, как да не съм бул? Вот. Та, имам един въпрос. Използваш ли Юбики? Не използвам Юбики. Какво ти е мнението за него? Е, сега ще го гугълна. Strong two factor authenticator. Аха, от тия, така. А за какво да го използвам? За борсте ли? За борсте. Google Authenticator е предостатъчно, му имам доверие. Благодаря и според ден, пъса, варна майка. Хай файв за един, не съм народник, ами са граждани, каква е думата. Доброто, да продам ли? Аха, успешен стрим, да. Аз нищо не съм продал, моето лично мнение, че в момента е огромна грешка да се продава, защото не сме над 100 000, защо ще продаваш под 100 000? Добро утро, благодаря ти за канала и за помощта, много ми помагаш. Това казва Диан, здравей, радвам се, че помагам. Гледам те всеки ден. Снощи чаках и исках да купя на 26K през Coinbase малко и нищо. Каза, че парите са в транзакция, после пак пробах. После пак пробах и нищо пак. Днес се събудих и пробах, станах, но цената вече беше на 31K. Какво препоръча да ползвам ли? Binance също го имам, благодаря ти. Kraken. Просто препоръчвам най-много Kraken, защото таксите са ниски и има добра репутация. Binance за мен е един... Значи, за мен са най-зле Bittrex, Bitfinex, кои бяха, те редовно, когато има волатилити, при тях с няколко процента разлика има волатилитито и ликвидират много хора. С други думи, че примерно ти си направил лонг и падне цената не с 13%, ами с 14% и това те ликвидира. И това се случва само в... Забравяй коя беше, или Bittrex, или Bitfinex, и двете не ги ползвам. Май Bitfinex, или Bittrex, да я знам както е. Но мислям беше, че на Binance с него пък също имам проблем, и проблем е следния. Те са големи хитрици. Знаеш какви големи хитрици са? Депозирал си там някакво крипто, те го стейкват, даже без да питат. Стейкват го и печелят таксите. Стейкват, печелят проценти на годината. И ако ти искаш да стейкнеш, трябва изрично да се робиш изменителна, не знам с какво, за да стейкнеш. На други борси имаш някакво крипто, то автоматично ти генерира процент печалба на годината. Автоматично. Така че Binance за мен са много... Те са хитри, просто са хитри. Знаят, те спечелят от таксите и така нататък. И представи си, там има депозирано прием Cardano, Polkadot, не знам си какво. Ти да не мислиш, че те ще го държат е така на един cold wallet това. Не, стейкват го. Всичко стейкват. И в крайна края ще държат само малък процент ликвиден, за да може който иска да уидроуни, да може да уидроуни. Идеята е, че прием от 100% потребители, които имат Polkadot, 40% стейкват. Останалите 60 не се сещат да стейкнат, не го правят и те буквално убират стейкинг реворда от техното крипто. Това правят Binance. Много съм... Не знам каква дума да използвам. Разочарован, не знам каква дума. Те са хитри, просто разбирам какво го правят и как го правят, но не ми хареса. Владимир Кръстев, доброто крипто. Няма ли да е хубаво всеки ден, който иска да просъществува биткоин? Няма ли да е хубаво всеки, който иска да просъществува биткоин, да си пусне нот на компютъра и да подкрепи мрежата по този начин? Абсолютно съм съгласен. Просто съм на квартира и тук, където съм, имам точно определени условия и заради това не мога да си го позволя. Нямам търпение да мини бурана, си купя един имот и 100% ще стана full node supporter на Bitcoin Network. Напълно съм съгласен. Нека да помини бурана малко и след това ще направя един урок конкретно за това как се прави един full Bitcoin node. Добро утро, Миро, добро утро на Елица, Мирослав, Даниела, Станислав, Мартин, Димана, Иван, Адаша Пламен, добро утро.
Доброто стол. Моят въпрос. Мрежата на биткоин се поддържа от копачите. Как ще продължи да има мрежата след като бъде изкопан и последния биткоин? Какъв ще е стимула за копачите да поддържат мрежата? Така. Това е въпрос, който индиректно съм го отговарял по тук малко, по там малко съм дал отговора, но не съм дал на 100% отговора, затова сега ще го дам и ще го клипна после като отговор на въпроса какво става, като се изкопае последния биткоин, ще има ли миньори. Така. Първо, много е далече изкопаването на последния биткоин. Много е далече. Той е 2141 година изчислено да стане. Най-вероятно ще стане по-рано, примерно 2139, 130 година, нещо такова. Защо? Защото като се увеличава хашпауъра, той се увеличава и, как да кажа, и се изкопават по-бързо биткоини за определено време, след това идва киква difficulty adjustment-а и вече, нали, започва да се купаят пак по-бавно биткоините. Да. Това, което искам да изкоментирам, че веднъж като се изкопават всичките биткоини, вече ще има такси, нали? Така ли, че си има такси? Сега ще има такси и след това ще има такси. И заради тези такси, миньорите ще имат причина да продължат да копаят. Чисто и просто няма да се копаят нови биткоини, ще се събират само от таксите. Като важно да се разбере точно как се поддържа биткоин мрежата. Миньорите не е да поддържат биткоин мрежата. То, близко си, но не е за мен най-правилното становище. Идеята е, че за да има нов блок, за да станат нови транзакции, да се добавят в блокчейна, трябва да имаш копач. Ако нямаш копач, няма как да се добави. Но не е нужно да има толкова много копача, колкото има днес. Днес, да кажем, има 100 000 копача. Не е нужно. Един копач е достатъчно. Както в началото, Сатоши Накамото е бил единственият копач, само той е копаял биткоин и биткоин се е съществувал напълно нормално. Така. И съответно това, което искам да кажа е, че един копач е достатъчен, за да си продължават блоковете на всеки 10 минути. Проблема обаче, че ако имаш само един копач, много лесно би се направила 51% атака. Съответно, колкото по-расте енергията в биткоин, което означава стойността на биткоин, стойността на маркет капа на биткоин, толкова по-важно да има повече копачи. Защото ако имат малко, ако имаш малко копачи, а голяма стойност на биткоин, той ще бъде атакуван. Ако имаш много копачи, а пък малка стойност на биткоин, той никога няма да бъде атакуван, защото той не се слушава. Просто не се слушава да вкараш толкова много пари да внесеш за една атака, в края на краища за нещо, което без това няма голям маркет кап. Така че, long story short, нямам представление за това, като се изкопае последния биткоин, какво ще стане. Защото ще си има такси и те продължават да печелят оттам. Първо. Второ, това е след 100 години. До 100 години биткоин може и да мине на Proof of Stake, както е мина Ethereum. Не се знае. Нека Ethereum да мине на Proof of Stake, нека да мине на Sharding, нека се провери точно как дали всичко ще работи добре. И ако това се случи, може, нали, биткоин да мине на Proof of Stake. Въпреки, аз съм абсолютно за Proof of Work, за мен е много важно да се хабят неща от реалния свят, електроенергия от реалния свят, който е добита ли с соларни панели, или с wind power, или с природен газ да се гори, каквото и да е, съответно да даваш нещо от реалния свят. За да може тия дигитални пари да бъдат, да имат стойност. Защото много хора казват, ма той биткоин е въздух под налягане, зад няма никаква стойност. Не е вярно! Изгорената енергия от реалния свят, замърсения въздух заради копанието, заради таковата изгорения природен газ, това ти е цената на биткоин, вложената енергия, вложения труд, вложената стойност, така че той не е въздух под налягане, не е да не стъпва нищо, стъпва точно върху това, върху всичките хора, които работят върху него, включително и хората, които, нали, работят върху майнинг фасилити за биткоин. След като се изкопае последния биткоин, ще продължат ли да се копаят, създават нови блокове? Точно това отговорих, даже преди да ти прочета въпроса. Добро утро на Кастиян, добро утро на Йон, добро утро на Борислав Гигов, добро утро бъдещи и настоящи богаташи, децентрализацията да живее. Добро утро Марто, добро утро Рамто, добро утро Георги, би трябвало да се купаят блокове, но няма да има награда. Ще има награда, но награда ще бъде само от филове. Да, прав смисъл, няма да има блок реворд награда, но ще има все пак възнаграждение за миньорите във вид на филове. Така, доброто на Цветан, доброто на Георги, доброто Иван, Сноу ще има такси транзакция от, отделно при деленето на 2, никога няма да стигне 0. О, не, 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 Иван Танев, това е малко невярно, ще стигнем 0. 2141 година ще стигнем 0, идеята е делиш на 2, делиш на 2, делиш на 2, но стигаш в края на краища до едното сатоши и вече няма как да го разделиш. Все ще има няколко сатоща награда. Не, не, накрая сте пак се стига до 0. Нали? Точно това, че 50 биткоина, 25, 12,5, 6,25 и така нататък, 3,175, 0 цяло и нещо биткоина. Това е само след 15 години вече ще правим 0 цяло и нещо биткоина, не по 6 биткоина и така нататък. И съответно мислям беше, че намаля. И никога няма да стигнем точно до 21 милиона. Това е, що горе вярно. Ще стигнем 20,99999 милиона. Така, доброто Римите, доброто Иван. Безкрайно
приближаваме към 20 минути. Така. Здравей, Ерик, ясно, благодаря. Така, добро утро. Христо, 28 000, това не го разбирам. А това, не знам, цената в момента ли е било, дипа ли е било. Добро утро, Георги, няма логика да безкрайно едно сатоши не може да се раздели. Точно така. Добро утро, Димитър, добро утро. Костадин, Георги, така, виждам, че сте дискутирали доста темата. Така. Доброто имиджкинг, buy high, sell low. Точно така. Купувате на 40к, продавате на 30к. Sell, точно така. Смисъл, в кръга на шегата окам. Не, точно така. Шегувам се, нали? В момента, ако имате фиат, е перфектно време за купуване. Да, но трябва да се смята 5 милиона, 2 на 4 години, така. Биткоин може да плува. Така, възможно ли е до момента да повтаряме 2018 вместо 2017? Така, много добър въпрос от Ким Ун. Той каза следното нещо. Възможно ли е в момента да повтаряме 2018 вместо 2017? Възможно е. Абсолютно възможно е. Нека да сметнем колко процента е възможно. Боже мой, айде да минем през тази тема. Просто, как, в моята глава отговор на този въпрос е толкова очевиден, но разбирам, че за новите хора не е очевиден въпроса. Затова нека да ви покажа аз как гледам нещата. Пиша Bitcoin halving dates. Така, първият halving е бил на 28 ноември 2012. Вторият е бил на 9 юли 2016. След което е бил, нали, expected, но това явно е някаква стара статия. Той реално стана на 10 май 2020, нещо такова. Следващия ще бъде 2024. Така. Първо нещо, което е много важно, нека да видим колко време е продължил bull market-а от 28 ноември до 2012. 28 ноември 2012. Много тъпо, кратка ми е таковата, не мога да го проверя. Но 28 ноември, това е април, значи ноември ще е някъде и тук, нали? 28 ноември. Виждаме колко време е bull market-а. Той е имал дабл топ, между другото тогава. Тръгва от тук bull market-а, някъде тук. Прай топ, надолу, прай топ. Така. Нека да погледнем следващия, последния, 2017, който е. Защото, нали, въпросът е 2017 или 2018, има ли шанс в момента да препитваме 2018 или 2017. Така. Кога беше? 6 юли 2016. 9 юли 2016. Така. Нека погледнем предния bull market. 9 юли 2016. Къде е 9 юли? Ето тук е 9 юли. Значи, предния bull market, ето тук е halving. Окей? Ще мина на седмична графика, за да бъде по-лесно. Една година, колко бяха? 54 седмици, нещо такова. 9 юли. Значи ето тук. Ето тук. Измерваме го от тук до тук. Това са 73 седмици. 73 седмици bull market. Естествено, имаме дип веднага. То минава 3 месеца, докато тръгнем нагоре. Първи дип, минаваме all time high дип, минаваме all time high дип и стигаме вече такова, стигаме вече такова. Но всеки ще е от халвинга до края е 73 бара, 73 бара от халвинга. Кога е сегашния халвинг? Май месец, беше 10 май, нещо такова. Оф, биткоин халвинг 2020, 18 май е бил. Така. Нека да видим кога е бил 18 май и да измерим 73 бара. Ето тук е бил The Halving. 18 май е тук. От тук 73 бара свършат на 11 октомври. Това е. С други думи, в момента сме малко преди средата. Виждате ли, ето къде тая линия е средата на таковата. О, фак. Изширам екран. Така. Извинявам се. Ето ги халвингите. 9 юли 2016 единия халвинг, другия беше, проверил го тук, що 18 май. Така, та ето го, ето го сега халвинга. Това са 73 бара, след малко ще видим къде екзекти 73 бара. Та очакваме да стигне до 11 октомври 2021. Ако се повтори едно към едно, но за мен няма се повтори едно към едно, ще има някакви вариации. Така. И в момента се буквално по средата, малко преди средата. И ето го предния, значи кога беше халвинга? Халвинга беше 9 юли. 9 юли 2017, така. Нека видим 9 юли. Ето тук. Значи от тук мерим до тук. Значи в момента, само забележете, просто толкова перфектно се повтаря историята, толкова перфектно се повтаря. Направо ти... Какво да ви кажа? Просто толкова съм спокоен, просто защото се повтаря твърде перфектно, даже едно код такова. Да, виждаме и тук дипа. Точно преди средата виждаме дипа и след това тръгваме нагоре. И това са 73 бара от тук до края на декември,
от 11 юли там, нали, що горе, 74 бара, там 73, 74, няма значение. Въпросът това са седмици, нали, седмична графика е това нещо. И виждаме, ние в момента буквално сме ето тук. Това е началото на буран. Ето, минали сме там, защото е от хай тук. Минали сме го малко, те първа е това нещо предстои. Е, тая цялата планина предстои. За мен, в моята глава, в моята перспектива, в моето лично мнение, в моята фантазия за това света, как ще изглежда след 6 месеца, след 12 месеца, ей това нещо. Толкова ясно го виждам, толкова ясно ги виждам, 100 хиляди, 200 хиляди, 300 хиляди, толкова ясно. И разбирам, такива суми звучат абсурдни. Разбирам, знам. Но ако се замислите, хората, която цената е била 1200 предния all-time high, преди години, после като дарим 2000, ей тука, 2800, дали много хора не са си казали, код било, било, свърши. Какъв е шанса да дарим 20 бона? Абсурд! Значи, кой си е представил цена от 20 бона, като цената е била 2000? Никой, почти никой не си е представил такава цена, просто е било абсурдно. И в момента абсолютно същата ситуация. Не можем, главата ни, просто ни е бедна фантазията и не искаме да повярваме, защото просто звучи, как да кажа, наистина звучи като астрономични цифри, 200-300 хиляди. Разбирам, напълно го разбирам. И аз идеята не, че съм 100% сигурен, но съм 90% сигурен за стока. Да, и нали в момента, айде пак там грубо го меря, от май месец, кога бяха 70 бара, 74, това и тука. Значи, октомври месец трябва да приключи булрана. Ние в момента сме съвсем в началото на булрана. Това нищо не е, което до момента. Нищо не е. И това, което очаквам, да е да стигнем до ей тук. 100 до 300 ка. 100 ка за мен е супер гарантирано. Ние още е пролета ще стигнем 100 ка. Има шанс първото 3 месече. Когато начава февруари, март да ударим 100 ка. Ето тук съм сложил една линия на 100 ка и още една линия на 300 ка. Та това, което очаквам, вече е лято есента да гоним ей тук да джъгълваме. Да. Лично мнение, не финансов съвет и така нататък, където хората казват някакви дисклеймери, аз направо не мога да разбера, що са нужни тия дисклеймери. Как може някакъв човек да ти плямпа в интернет и ти го гледаш и ти да го вземеш това за финансов съвет и лично, че е специално за тебе това, тази информация. Не, аз 120 човека виждам гледат в момента, не познавам почти никой от вас, няма да се представя, имате ли деца, нямате ли деца, имате ли дългове, нямате ли дългове, какви са ли заплатите и така нататък. Как може това да е финансов съвет? Естествено, че не е финансов съвет. Това е просто мой коментар върху това. Аз как виждам крипто, като си имам предвид, че имам години опит, че съм минал през bull market и знам за крипто, откакто цената беше $10 като удари и тогава просто разбрах за крипто, за биткоин, но по никакъв начин не се замислих, по никакъв начин не го оцених, само видях една графика и исках, изтървах се шанса, ако бях купил биткоин на $1, сега ще съм богат. Та, както и де, но в момента вече гледам по доста по-различен, доста по рационален и уравновесен начин. Та. И така, да, в началото на bull market сме, не сме 2018, в началото на bull market сме, това е time диапазон. Но остави това, аз повтарям се вече, като развален грамофон, всеки ден трябва да повтарям. Принтират се много пари. Ако отидем погледнем Stonks, какво правят Stonks, къде са Stonks, ето го, S&P 500, виждаме. All time high, нов all time high, виждате го. Нов all time high, в момента сме на all time high на Stonks. Който не вяра в крипто, да слага парите в Stonks. Това е не финансов съвет, приятелски съвет. Който има съмнение за крипто, няма според мен да сбърка, да сложи в Stonks. They always go up. Ето, който е сложил ето тук, само преди няколко месеца, вече напечава 7%. При крипто ще се напечава 200% плюс, но това е друга тема. Който риска, волативността му идва твърде много, Stonks. They always go up. Stonks. Та това е. Но при крипто, лично моето мнение е, че много по-експоненциално, защото е много по-малък асет клас. В Stonks има много повече пари, отколкото трилиони, отколкото в биткоин, където са милиарди. Първо и второ, за мен биткоин е бъдещето на стора валю. С други думи, аз няма само парите в Stonks, просто като да се предпазва от инфлацията, аз ще ги слагам в биткоин. И всичко, от всичко друго ще се излеят парите в биткоин. От Мона Лиза картината, от Real Estate. Защо има хора с по 10 имота? Защо? Голяма част от тях е, чисто просто си паркират някъде парите. Някои ще кажат, нали, за заемите, заради наймите. Да, напълно съм съгласен. Но въпросът е, че те също така ръщат на факта, че имота му се вдига цената постоянно нагоре. И според мен се вдига с неадекватна скорост. Не е нормално моите родители да е можело да купят апартамент с, де да знам, примерно с за няколко години годишна заплата, нали? А пък аз сега да трябва да работя 20 години да спестявам пари, всичките пари съм ги спестил, ги сложа в един имот, за да мога ги купя. Това за един имот, това за мен не е нормално. Та, фиато крипто, връщаме се и мислям беше, че това принтиране на пари ще направи
Както ето този bул маркет кара ето този да изглежда като джудже, така и този маркет ще се дигне ето тук до 300к и ще накара ето този да изглежда като джудже. Абсолютно също ще се получи. И така, така аз ги виждам нещата. Връщам се в чата и продължаваме напред. Добро утро, Кърнфил, добро утро, Мишола, как мога да влезна в Дискорд групата? Линка е долу в описанието. Там са линковете до Дискорд групата, до Патреона, до крипто тениска. Като искате яка биткоин тениска с биткоин була като моята, отивате долу и знаете, имаме намаление всяка седмица на новите дизайни. Така. Теодор, има го долу така. Кимон 2018, демет, меча да свърши, да имаш преди. Добро утро. Уф. Така, има го долу в описанието, така, добро, мой приятел купи XRP на 15 януари, ох, горкия, ужас, така, не пука, че цената пада, но изтървам от факта, че грозни бабички коментират биткоин. Днес ще коментираме на това нещо, Красимира Генчева, много интересни новини имам днеска за Елен. Елен ми се вдигна в очите, имам чувство, че тя буквално просто някой манипулира, просто някой казва какво да говори, кога да го говори, така нататък. И така, ще видите, реално Елен има, реално е казала доста, как да кажа, адекватни думи на тема криптовалути и биткоин, чисто и просто лошите думи влязоха в новините, а адекватните думи не влязаха в новините. И заради това, вместо да гледате BTB и нова, трябва да гледате доброто крипто, за да бъдете правилно информирани за това какво се случва в света на криптовалутите. Така. И не слагат заедно с наркодилъри, атентатори, не знам как биха могли да ни забият с регулации. Така, не казвам, че така, просто ми е интересно дали има такъв вариант. Кимон, кратката версия, според мен, има вариант, естествено, но дал не повече от 5% шанс. Не повече от 5% шанс, това да беше. Даже и 5% ми звучи много. Просто не искам да зачекат някакъв максималист, да кажем 1%, 0,1% или 0% шанс. Често казвам, най-вероятно е 0, но айде 5% ще му дам шанс, това да беше края. Съответно има 95% шанс да е грешка, да не се пода. Добро утро, Дандим. Добър ден, какво ти е мнението за депозиране през ATM машина? Депозиране. С други думи, искаш да кажеш да вкараш пари, да изкараш биткоин. Абсолютно съм окей. В смисъл, че коментирал съм го. Българските криптоексченджове имат доста лоши кофти рейтове за цената, но те имат доста разходи, които трябва да покрият и заради това се дължат тези кофти рейтове. Съответно за трейдер, за хора, които постоянно купуват, продават, не е вариант. Но за човек, който иска да направи една покупка в месеца и да спи спокойно, че е купил биткоин, българските криптоексченджове, както и там Bonex, Altcoins.bg, Exchange.bg и не ги знам, ти бяха другите, варчеви, те пускат сега криптоуслуги, да, ой, е окей, кофти са, кофти такси, не знам си какво, но е окей, по-добре да купиш през тях, отколкото никъде не купиш, същото и за биткоин ATM-овете. И те са с кофти такси и така нататък, но по-добре да минеш през един ATM, отколкото не купиш. Казваш, че ще, проверявам постоянно микрофона, да се чуя добре, казваш, че ще продаваш рано или късно, колко процента от твоя биткоин ще продадеш и какво ще правиш след това с парите? Ще ги караш ли отново някъде в нещо друго или? Владислав Ванков, много добър въпрос, но съм го коментирал надълго и на широко в седмичния подкаст Света на криптовалутите с Иван Иванов. Просто не искам да минавам надълго и на широко, защото такова. Защото ще отнеме твърде много време. Но отиваш ето на плейлисти и отиваш в света на криптовалутите. И ето го, това е 20 епизод на света на криптовалутите. 20 седмици говорим на тема криптовалути. А ето тук е плейлистата. Е в този епизод, мисля, че беше. Ето този епизод. От коя дата е той? От 15 ноември. Ето тук говорихме обширно на тема в край на булрана, какво бихме направили с едно евентуално изкарване на пари от крипто и така нататък. Идеята следната част, вяра много дългосрочен план на крипто, но моята вяра не е на 100%. Аз не е къде съм 100% убеден. Ако бях да продам всичко, да изтегля сами да го налия в крипто, ако съм 100% сигурен. Ама не съм, като не съм, как да го направя, как да предприема такива действия. И тъй като не съм, това, което съм направил, съм налял голям процент от спестяванията си в крипто, и ще ги държа там. И съответно по време на bull market, защото просто като излизам какво ще направя, по време на bull market ще изляза с такова, с 50-70% от крипто си. Patreon лавче, не Patreon лавче, къде е таковата, полезни линкове. Ето в полезни линкове е калкулатора. Ето калкулатора, cash out калкулатор. И ето тук съм си играл доста. Да веда примерно, съвсем примерни цифри. Имаш 10 биткоина.
и ще кешаутваш 10%, когато цената се вдига с по 15%, започва да продаваш на 150 хиляди, цената реално стига до 350 хиляди, в най-добрия случай стига до 550 хиляди, астрономични цифри, в най-лошия случай, примерно, очаквам да стигна до 230 хиляди. И правя си едни такива калкулации, които да ми сметне, че в края на краища, ако имам 10 биткоина, кешаутвам по 10% на всеки 15% движение на цената нагоре, като започна да продавам на 150 хиляди, в края на краища, реалистично най-вероятно ще съм изкарал 1 милион, оптимистично ако цената стигне до не знам колко ще съм изкарал 1 милион 700, в най-общо ще съм изкарал 600 хиляди, нали, това е при портфолио 10 биткоина, ако сложа на 1 биткоин, същите цифри, нали, с по 10 по-малко и в края на краища, нали, тук ми смята, в края на краища, в най-общо случай на какви нива ще съм продал, с портфолиото ще се остана с 72% от портфолиото, в края на булмаркета, ако правилно очаквам да стигнем до 350 хиляди, започна продавам 150 хиляди, ще съм излял с, ще ми остане в портфолиото все още 47% от крипто, което продължа да се го държа long term, а ако оптимистично ще имам до 550 хиляди, което не съм го очаквал, все пак в края на булмаркета, ще имам 25% от крипто останал. Нещо ето такова ми се върти в главата като напълно адекватна стратегия. Да започна продавам на 150, като очаквам да стигна до 350, има шанс да ми надвие очакванията и да стигна до 550 и съответно ще съм излязъл с 20% от портфолиото, 28 до 53% от портфолиото, а в най-лошия случай ще съм излязъл само с 16% от портфолиото. Това, и това е в полезни линкове в Дискорда. Имаме линк до Facebook страницата, до CryptoTensky, до CashOut калкулатора, който тук ще показах. CashOut стратегията, индикаторите, Colin Talks, Crypto, един крипто ютубър, който много уважавам. Линк до всички криптовалути, така market cap-ите, нали, колко биткоин купиха Grayscale, дето го коментирахме, че са купили още 1000. Полезни чартове, look into bitcoins, биткоин ATM-овете, Coin ATM Raider. В Altcoin сезон ли сме, чарта, Dort, Cost Average, калкулатор и така нататък. Пълно е тук с полезни линкове в Discord, така че непременно влезте, ако не сте влезли. Така. Доброто, скажете да ви минете, знаете, харесайте, точно така, ударете по един лайк за support. 110 гледат, само 22 лайка. Само една пета, как може така, шегум се. Снощи се рових в Binance и намерих опции за определени валути. Може да отметнеш да се стейкват автоматично след депозиране. Аха, но забележи. Трябва да отидеш да го намериш и да го отметнеш. С другим, те не ти гледат твоя интерес, ами ти казват, който се разрови, който е по-оправен, той, нали, ще получи стейкеринг реворда. Просто много съм недоволен от Binance. Шмикери въртят. При застой на биткоин аутовете или спад аутовете, дали ще се раздвижат нагоре? Ще има аут сезон. Убеден съм, че има аут сезон. Чакам да стане, за да мога да продам аутовете за биткоин, за етериум. Това, което очаквам е от сегашните нива 3 до 5x в сатоща. В сатоща, не в долари. В долари нищо не ме интересува. Доброто е Ели Дончева. Доброто, Васил. Ясно, че няма да сме тука. Само искам да проверя микрофона. Добре, микрофона е добре. Ясно, че няма да сме тука да видим. Ама, представете си, да се изкопае 21 000 биткоин, все пак това е код. Знаем, че като се напише нещо и си е 100% сигурен, той все пак се чупи, в това е написано преди 13 години. А това е написано... И той все пак се чупи. Кода не се чупи. Кода не се чупи. Кода може да има бъгове. И докато не намериш бъга, докато не го оправиш, ще има, той бъг ще съществува. Нали? Първо трябва бъга да се появи наяве, да го оправиш и след това няма да го има бъга. Но докато не се появи наяве, той биткоин също отида без даже да се разбрал. Биткоин е много тестван код, ужасно тестван код, не вярвам да има такъв бък, но аз според мен ще има промени, след хикс време ще има промени, я ще мине в Proof of Stake, я ще увеличи капата от 21 милиона на 21 милиарда, защото един биткоин, ако стигне цена от 1 милион долара, едно сатоши ще бъде 1 долар цент, което е проблем, защото означава, че след това вече няма да можеш да купуваш неща, които струват 10 цента. Така че според мен има шанс да девайснем, да, не знам каква е думата, биткоина, как се кажеш думата? Имаш дума в нормалните пари, като добавиш нули от заре. Както е, има шанс да променим кода, чисто и просто добавим по още една или още три нули от заре, което означава, че който има един биткоин, изведнъж има 1000 биткоина или 100 биткоина. Не, че ще се загубят пари, просто да увеличим нулите, за да може все пак по-малки микропейментс да правим. Пали съм горе, как е Binance стейкването, определени валути, аз стейквам там Cardano, друго не стейквам, Polkadot-а си го стейквам в Kraken. Добро утро, бро, успех с канала, от няколко дена съм се абонирал. Въпрос, имаш ли някакъв опит с Nexo?
дали са trustworthy. За мен са trustworthy enough. Нямам, но до момента лош фидбак не съм прочел. Доброто, Михайло, радвам се, че ти хареса канал. Здравейте, здравей, Димитър. Антон, здравей, Антон Данев. Какво мислите за GRT и Wi-Fi? GRT не съм ги чувал, между другото, нека ги гугълна. Wi-Fi съм голям фен и имам Wi-Fi. GRT, като напиша в Google, ми излиза GRT Jewelry, някакви съвсем други неща. не знам, за GRT не съм чувал, но Wi-Fi съм фен на Wi-Fi и имам Wi-Fi токени и купих доста голямо количество на дънто на... Не съвсем на дънто, естествено, нали, такива хора, така, аз съм точно на дънто купих, да не, аз имам доста долар каст авереч, съответно съм купил на 0.09 биткоина, 0.08, 0.07, 0.06 и доста, поръчките ми бяха до 0.03 биткоина пер Wi-Fi и... И нищо ми стъм беше, че аз вярвам дългосрочно в този проект, затова и съм налял пари в него. Ние виждаме графиките. Да, извинявам се, оправил. Доктор разбира, че е махнал чата, ще мине 30 минути, че така, че не пишете, но и също просто постоянно. Ние виждаме графиките, обърни монитора. Така. А каква е възможността да не повтаряме нищо в момента и да се пише нова история? Много добър въпрос, Васил Василев. Много добър въпрос и... Според мен има 20-30% шанс да се пише нова история и този цикъл наистина да бъде тотално различен от предните. Какво имам предвид? Като си има пред печатането на парите, което се случва. Просто коментирах го това, имам хайлайт в YouTube канала, който даже вече е публичен и е от света на криптовалутите подкаста. Коментирах го. Ето го хайлайта. Ето с графиките. Циклите, колко точно циклят е хайлайта. 228 гледане има, гледайте го, ако не сте гледали подкаста. И точно това говоря, че за мен се измени, само секунда да отворя всъщност клипа, за да видим графиката, която там коментирам. Ето тази графика, която обяснява толкова bear цикъл, толкова bull цикъл, толкова bear цикъл, толкова bull цикъл, толкова bear цикъл, съответно bull цикъл ще бъде до етук. За мен света се измени, за мен вече живеем в един доста по-различен свят и съответно за мен, ако продължат това принтиране на пари, изпринтираха 10 трилиона 2020, ако изпринтират 15 трилиона 2021 и след това изпринтират още 20 трилиона 2022 и после още 25 трилиона 2023, а според мен това има шанс, реален шанс да се случи, което означава, че буквално да се утроят парите в циркулация в следващите 5 години. Това нещо, ако се случи, биткоин bear цикъл ли повече няма да има. За биткоин bear цикъл ще се води, когато цената на биткоин се е вдигнала само с 20% за една година. Само с 20%, някакви мижи 20%, това нищо не. Виждам шанс за едно такова бъдеще, може да си го представя. Имам модел в главата за това как ще работи и защо ще се стигне до това бъдеще. Просто въпросът е, наистина се случили тези неща, които аз очаквам. Ако биткоин адопцията порасте още много. И с други думи, това, което се случи е, че Tesla, Apple, Facebook, Twitter и така нататък сложат техните company reserve в биткоин, цената ще експлодира. И това нещо, не че нямам преди да стане за един месец да експлодира за един месец, имам преди да стане следващите 5 години, ако това нещо се случи. Всички тия компании, които изредих, сложат парите в биткоин, цената само нагоре, само нагоре, стабилно нагоре. Сега пак ще има такива дипове нагоре, дипове нагоре. Дип 30% нагоре, надолу, нагоре след това 60-70-80%. Дип 30% нагоре 100%. Да, това е едното нещо. Дали тия компании ще такова. Друго нещо, ако го направят, преди тях ще се ги изпреварили the high net worth individuals, други тия, където са добър уелти, тия, които са милионери, милиардери и така нататък, те ще налият 30% от портфолиото в биткоин. Това, като го направят отново цената, те бавно ще го правят цената нагоре, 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 нагоре. Така. Другото нещо, което очаквам да се случи, въпросът е кога ще случи, след 3, след 5, след 10 години. Другото нещо, което очаквам да се случи е държавите. Държавите да започнат да купаят биткоин и да държат биткоин като резерв currency. Това вече като се случи, всяка една държава ще има две валути. Две валути. Левче и биткоин. Доларче и биткоин. Туалетна хартия и биткоин. Йенче и биткоин. Рубли и биткоин. Всички държави. И ще можеш да плащаш всичките данъци и така нататък в биткоин. И даже ще имаш 10% намаление на данъка, ако го платиш в биткоин. Това е бъдеще, аз така ги виждам нещата. Сега знам, за някои хора това ще звучи абсурдно, то не е добре. То с какви неща говорят? То слушали, някой въобще пореглеждал, сходил ли е скоро на такъв на психолог и така нататък.
Не съм ходил, не съм се преглеждал, но аз така гледам нещата. И в едно такова бъдеще, ако това нещо стане реалност, като нали дещо стане реалност, е един голям въпрос. 20-30-40% му давам шанс, не му давам 100% шанс, нали, не съм нормален. Така. Но има реален шанс това нещо случи. Идеята е, че той е като домино. Нали? Като видиш едно домино е тук, като видиш едно. Като видиш. Чакай, да не пречи, може да се виждам ръцете. Като видиш едно домино тук, едно домино тук, и това ще кажеш как да падне. То няма да падне. Обаче е това като падне, ти ще кажеш му то още е далече. И обаче и следващо, и следващо, и следващо, и следващо, като падне, накрая пада и последното домино. Първото домино е много богатите да шилват биткоин и да купят биткоин. Второто домино е компаниите с налият парите. Трето домино е държавите с налият парите. Четвърто домино е биткоин е the world reserve currency, глобалната валута и данците са ни в биткоин. Аз абсолютно това го виждам и обяснявам какъв е пътя. Съответно, ако на трета стъпка се спрем и там е края, няма никой да стигне до четвърта стъпка. Но аз така ги виждам нещата. Та новата история ще бъде bull cycle 100% цената на биткоин нагоре. Bear cycle само 20% цената на биткоин нагоре. Но защо? Какво имам предвид? Когато имаш лимитирана бройка пари, а не постоянно се печатат нови пари, хляба никога цената му няма да върви нагоре. Само ще върви надолу. Защо днес цената на хляба е 1,20 лв? Защо преди 10 години беше 60 стинки, днес е 1,20 лв? Защо? Някой може ли да ми обясни, защо по дяволите днес е по-трудно да се прави хляб, отколкото преди 10 години? Причината е принтирането на пари. Една от причините. Никой не може да му убеди, че умряха всичките майстори на хлябове. Никой не може да му убеди, че не се направиха 1001 машини, които да автоматизират производството на хляба. Просто това е реалността. Ние го автоматизирахме. Ние в момента 10 човека произвеждат толкова хляб, колкото 1000 човека преди 50 години. 10 човека, 50 човека. В пъти по-евтино се произведе хляба, но цената му се вдига. Защо? Заради инфлацията, заради претирането на парите. В момента, в който биткоин стане световната валута, в момента, в който вече не може някой с натискането на бутончето на клавиатура 10 трилиона да изпредитира, в момента, в който това се случи, вече е край. Няма на нищо цената да расте нагоре, само ще пада надолу и затова към 20% до 100% ще имаме растеж на биткоин, 20% в bear cycle, 100% в bull cycle, защото в добра година, в която нямаш войни и всичко се развива и технологиите, имаме breakthrough и solar панелите навлязат и не знам с електричество много му падне цената, точно да му падне цената, на електричество не му се вдига цената, защото в България коста, само не вдигат сметките за тока, това не е нормално, защо не вдигат сметките за тока? Всяко лято, не зимата, защото да не се вдигнем на бунтове, на протести, всяко лято, тока скача с 20% и просто няма го седим, защото идва лято. Това е лудница, това е лудница. Ток се произвежда само по-лесно всяка година. Само по-лесно се произвежда, а цената му се вдига. Как става тост новер? Как става тост новер? Та, инфлация. И монополи, картели и други неща, но на тази тема не ми се влиза. Та мислям беше, че в момента, в който имаме биткоин и съответно се затвори тавана на парите и не може да се принтират нови и да се прави инфлация, това, което се получи е, че когато имаме икономически растеж, някой инженер направи нещо ново и го прави по много по-качествен начин, пада му цената, но въпросът е, че тък се използва неговата технология, той от патента си печели парите или от неговата фирма се наливат много пари, той да прави производството на този артикул, защото го прави по-евтино и по-качествено от всички други конкуренти. Това за мен е нормална работеща, действаща икономика, а не това, което има в момента. Размяна на туалетна хартия. Който сложи палец надолу, ще го щупа нещо. Нищо. Който не е съгласен с мене, който смята, че има нужда да бъда даунвотнат, нямам нищо напротив, да слага палеца надолу. Живеем в общество със свободна такова свободно право на иска всеки да каза точно каквото мисля, а заради това се изтривам и си говоря каквото мисля. Който не се съгласява с мен, да ме даунвотва и повече да не ми гледа, защото явно говоря прости и само губя времето. Който е съгласен с мен, да продължава да гледа, защото има такова, как да кажа, нали, вижда лойка в моите думи и иска да чуя какво имам да кажа. Така, който се цепи от колектива, рискува колектива да го нацепи. Не. Отново, нямам нищо напротив хората, които не са съгласни с мене. Нека да ми гледат всичките видеа и да ги даунвотват. Или пък по-добре, за такива хора, които не са съгласни с мен, смятат, че говоря глупости, да не ми отделят време, защото наистина лимитирано време на тази планета и много от живота ни минава в една рутина, в една загуба на време.
много живота ни минава в едни worries, на английски да се предсняваме. Затова нека не си губим времето и с глупаци като мен, дете нищо не разбират и си плямпат там биткоина 100 000, 200 000, 300 000 щава стига. Това не бил bear пазара, не бил започнал, така нататък. Явно говоря глупости, така че тия хора, които не са съгласни с мен, close бутончето и да шортват биткоин. И да скарат много пари. Може ли инфо за Кардано? Не знам дали е говорено днес, но сега влизам. Е, днес не е говорено, сега, що питаш за днес да е говорено, сега кажеш, цената ли е мръднала? Не ме интересува цената на Кардано, чакам истинския аут сезон да стане, аз имам Кардано. Интересува ми цената на Кардано, но не ме интересува в шорт терм. Нямам никакво намерение да продам Кардано, защото се бъпна цената с 20-30%. Въобще не ме интересува такова нещо. Това, което ме интересува е Кардано да се удвои, утори, опетори в сатошита и тогава да го прехвърля в биткоин, ако се отказвам този проект. Но като цяло Кардано, Polkadot са наистина едни хубави алтернативи на Ethereum и са много bullish long term в тези проекти. Добро, въпреки че наскоро скоро гледах Чико Крипто един епизод и той каза, че не харесва Кардано и създателя на Кардано и така нататък. Аз смятам, че той е много разумен, много адекватен и много качествен човек и аз затова аз също много харесвам на Кардано. Доброто, след като задавам въпроси в Дискорда от няколко дни, най-накрая на живо да хвана видео. Ей, здравей, Георги Кралев. Това спрете с принтирането на много пари беше единственият правилен отговор от черте, които ми зададе. А, сещам се, да, сещам се, дето ти казах да, че имам отговор, само секунда да мина през Дискорда, в General чата ми ще го сложих, тук в пин съобщението, ето това ми е съобщението, което е от преди 2 дена. Всъщност, отговорите ми на тези 4 въпроса ме кара да мисля, че не сме минали пика. До сега по време на bull market, колко пъти по-нагоре сме ходили от предния all-time high? С други думи, от 1200 ударихме ударихме на следващия bull market 20k. Значи това е 20x нагоре, 18x. С други думи, сега от 20k предния bull market да ударим 40k и това да е края, и това е само 2x. Какъв е шанса bull market да приключи на 2x? Мисло, има шанс, но аз му давам не повече от 20-30% шанс, не повече. И 20-30% ми е оптимистично, май 20-30% му дам. Така, следващия въпрос, който ме кара, отговор на този въпрос ме кара да мисля, че не сме приключили bull market е, колко време са дължините на предните bull market? Минахме го, 74 седмици, ние в момента сме на 300 седмици, въобще, след халвинга, въобще не е приключил bull market. Кой днес купува биткоин? Защо? Ще се принтират много пари през 2021 година, както 2020. Кой купува биткоин? Започват компаниите да влизат. Майкъл Север каза, постоянно се свързват с мен, high net worth individuals и CEO-та на други компании и искат да купуват биткоин. И ме питат, как да купя биткоин? Което ми напомни, че просто забравих, шернах един линк и просто го забравих да го добавя днес към такова, към програмата. И сега ще го намеря, защото е много важен линка. Много е важен линка, просто забравих. Майкъл Селър ще прави как се казва, ето го. Пускам го клипа. Айде бе, паузирай се. Така, и сега ще го върна леко назад. Това е много важен клип и обвързан с този въпрос, заради това сега ще го пусна. Да, кой купува биткоин? Ще се принтират ли много пари? 10 трилиона 2020, 15 трилиона, от сега го казвам, 2021. Като после ще ми кажете, бил ли съм прав или не. Но това е, което аз очаквам, просто това е, което аз очаквам. Отново, не търся, не го казвам това, не го заявявам с идеята, след това кажа, виждате ли, аз знаех, бях прав. Не, аз заради това го излучвам това на живо в момента. Една от причините е буквално да имам рекорд сам на себе си, за да мога да видя кога съм грешал и какво ме е подлъгал. Но за мен е, как да кажа, в момента модела, който съм си изградил в главата за бъдещето, е, че 15 трилиона ще се изпринтират. Анмютвам таковата. Мютвам музиката, анмютнах си компютъра и пускам ето този клип. Много е важно това, което каза Майкъл, ето тук. Искам да говоря с теб за тази виртуална конференция, която организираш. Значи на 2 февруари и на 3 февруари ще бъде тази виртуална конференция, която Майкъл Селър ще направи на трема Bitcoin. Която е със заглавие Bitcoin за корпорации. Само забележете адопцията. От Bitcoin за гейкове минахме на Bitcoin за таксиметрите в шори и фомото на ритейла. И днес на третия Bitcoin Bull Run
сме биткоин за корпорации. След 4 години ще бъдем биткоин за държави. А на последния буран от значение, седмия, шестия там, който идва, ще бъде биткоин като глобалната валута. To build on what you were talking about before, why did you decide to host this event and what type of interest are you seeing in people that are looking to learn more? Защо реши, нали, да направиш една такава конференция, която се казва Биткоин за корпорации? За кого е предназначение и, нали, какво те накара просто да отделиш време да го направиш това нещо? You know, we have thousands of corporate customers and... Ние имаме, защото, нали, той има Business Intelligence Company, която се казва MicroStrategy. Той каза, ние имаме хиляди корпоративни клиенти. And ever since we announced our Bitcoin strategy, we... И откакто обявихме, че сме закупили за милион долари биткоин, заявихме го публично пред целия свят, защото ми го закупили с парите на резерва на компанията. We had unsolicited people asking us, how do you do this? Ужасно много хора дойдоха и ни питаха, пич, как го направи? Как закупи биткоин за милиони долари, без даже да мръднеш цената? And they've got issues. Tell us about the legal issues, tell us about the accounting issues, tell us how we buy this. Нали, кажи ни какви такива акаунтинг, как беше, счетоводни проблеми имаш, какви законни проблеми, legal issues, че как така закон да можеш да купиш биткоин с парите на фирмата и така нататък. И хората го питат постоянно. How do we store it safely? Как да го държим на сигурно място, да не нахакна, да ни откраднат private key и така нататък. And after getting so many requests, we decided we should just host a conference, which will be an accelerated 2-day crash course. И след като толкова пъти най-различни хора напитат едни същи въпроси, решихме просто да направим една конференция, в която да обясним на 2 дена, накратко, стегнато на всички хора, как точно с парите на фирмата си те могат да закупят биткоин. И след това някои хора си мислят, свършил бил биткоин булмаркета на 42 000 долара, код било, от тук вече само надолу. And how corporations can plug their balance sheet or their P&L into Bitcoin. You know, Bitcoin's a monetary network, so... И така, нататък. Та, това е хайлета, който искам да покажа. И току-що осъзнах, че не съм шернал екрана, но няма значение. Ето го, Майкъл Селър ги говореше, нали, тия неща. И това беше в Salt Talks канала, който е на няколко пъти вече Майкъл им гостува. Както да продължаваме напред с... Искам да минам през останалите новини, имаме и Елен да коментираме. Сещам се, че изтървах в Дискорда. Последният въпрос беше, преиграли ли са индикаторите от Look into Bitcoin с линка в полезни линкове? И не са преиграли, това е кратката версия. Така. И сега минаваме през баба Елен, да. Така. Има ли български криптоевенти? Има групата Крипто митъп в България, нещо такова, бе и крипто митъп. И има сбирки, но са рядко. Един път месеца са били, в момента заради короната са по-рядко и са спрени, но има. The Graph, не съм го чул, трябва да го проверя. И още един въпрос, Том, отдавна си в крипто сферата, имал ли си вземане-даване с OneCoin? Не съм имал вземане-даване с OneCoin. Тотално съм го проспал този OneCoin, между другото. Въобще не чух за него, докато вече не е бил някаква, или може би съм чул, но на момента съм разбрал, че е някаква пирамидка и съм го, не съм обърнал никакво повече внимание, но след като вече било гръмно, не знам какво, след това вече почетох малко на тема OneCoin, но не, тотално ми е минало под радара или буквално видял съм, казал съм си, what the fuck, това е пълна измама и съм го прескочил. И така. Чувал ли си за Pi Network? И ако си чувал, какво мислиш? Чувал съм, после ще отговоря на въпрос. Как може да предпазим част от обществото, които не разбират и не искат да разберат блокчейна и децентрализираните валути от тези скам валути? Ами отговора го постнах във Facebook страницата и отговорът е, че годината е 2021. Не е нужно да убеждаваш когото и да било за инвестициите си, другим за криптовалутите. Ако не го схващат, нека се забавляват да си стоят бедни. Нали, have fun staying poor, дето е израза, смисъл, успех, стой си беден, кодата направя. Никой не трябва да бъде spoon fed, да го храниш с лъжичката.
Толкова много съдържание и материали има в интернет и са достъпни на един клик разстояние. Ако никой не иска да отдели време да попрочете малко, да подслуша малко, идеята аз, нали, тия стримове не ги правя с идеята някой да ме слуша насляпо. Идеята е на стрима да дам моите мисли и някой друг да ги пречупи през неговата призма, да се направи неговите изводи, защото примерно, прав съм за 50% от нещата. И не съм прав за другите 50%. И по този начин един по-интелигентен човек от мене би могъл, който обаче не е чул на тема криптовалути нищо, би могъл да вземе от мен полезното за него и да изхвърли на страна неполезното за него. Това, за което аз греша. Както и Питър Шиф. Аз обожавам Питър Шиф. Той за мен е ужасно интелигентен човек. Гледам го с голям интерес. Чисто злато излиза от устата му, освен докато ни говори за биткоин. Така че, но е ужасен и комуник, много добре ги неща, разбира нещата. Прямо от него научих за това каква е измама и минималната заплата. И в момента не мисля за тази тема, говорили сме го в 7 криптовалутите подкаста, но минималната заплата е много грешно да има и много грешно да се вдига. И знам колко странно звучи, защото аз не е, че съм против хората на минимална заплата, не е така. И аз съм тръгнал от минимална заплата, но въпросът е, че реално минималната заплата е нещо грешно, не трябва да има минимална заплата и Питър Шиф ме убеди в това нещо. При това, преди него да го чуя да говоря на тази тема, въобще не бях се сещал. Да, за да започна държавите да използват биткоин като средство за разплащане, той не трябва ли да има фиксирана стойност? Не. Лева има ли фиксирана стойност? Щото ти го гледаш, че левчето е едно левче. Ми биткоин е един биткоин. Левчето има ли фиксирана стойност прямо хляба? Има ли? А еврото? А доларчето? Защо имотите ми се мине стойността? Аз си мислих, значи вижте, моите родители са купили един апартамент за 30 000 долара. Аз мога ли в момента да купя един апартамент за 30 000 долара? И няма ли фиксирана стойност доларчето? Виждаш ли? Не е така. Нищо няма фиксирана стойност. Всичко е пазара се мини постоянно. Ти си мислиш, че биткоина трябва да има фиксирана стойност към лечето. Що, кой ти е казал? Лечето ли е най-добрата валута? Доларчето ли? Еврото? Кое е най-добрата валута? И защо? Биткоин е най-добрата валута. Защото биткоина и златото, и за златото бих застоял, но проблема на златото е, че с развиването на технологии и така нататък се повече се принтира най-вероятно. Но мислям беше, че за биткоина така е, той е инженернат, разбираш, той е направен, той не е намерен изкопан, той е направен с мисъл и с много мисъл. Та и мислятам беше, че биткоин за мен е най-качествената валута и всички други флъкшейтват спрямо него, а не биткоина да флъкшейтва спрямо тях. В момента долара пада спрямо биткоин, левчето пада спрямо биткоин, защото се принтират много количества, а не на биткоина да му се вдига цената. Смяташ ли, че доста голям процент от хората държат крипто си по борсите, а не в портфел? Без съмнение, да. Може ли и подобна анкета да се пусне, би било интересно. Ще пусна, да. Днес ще минем през анкетите, които пуснах вчера от YouTube. Имаме нова анкета и това е най-лоша идея за нова анкета в YouTube, който пускам всеки ден. Нали, какво беше? 20% от supply, от liquid supply е в екшенджовете и намаля. Много е лесно, като цената на биткоин нагоре, вижда се кой има топки, когато има дип, дръжте. Точно така, Йордан Гелев. Защо трябва да има фиксирана стойност? Не е задължително, не мога да кажа откъде знам, но 2300 да има централизирана финансова система, толкова просто е доброто крипто. Вдига се цената на суровината, затова се вдига цената и на хляба. Съгласен съм. Нали, когато произвеждаш нещо, ти имаш някакви материали, които използваш за неговото производство, плюс труда, който такош. Добре, а защо се вдига цената на суровината? Смисъл, ти имаме свободна пазарна економика, в която, нали, ако хората нямат нужда от хляб, в смисъл, че той остави другото и консумацията на хляба, нали, най-вероятно намаля, все по-малко хора едат хляб и почват да, нали, на запад почти никой не яде хляб, както иде. И мислям беше, хляба не е перфектният пример. В смисъл, съгласен с аргументи, абсолютно валиден и напълно съм съгласен, направо се вика затапям. Абсолютно съм съгласен. Валиден е аргумента. Но хляба просто не е добрия пример. На всичко се вдига цената. Аз давам хляба просто като, как да кажа, защото всеки чува за хляб. Но на всичко се вдига цената, абсолютно на всичко. И на кока-колата се вдигнала цената, и на пластмасата. Просто на всичко, на всичко. Кажи ми едно нещо, на което цената му е паднала. На бензина падна ли цената последните тези години? На всичко се вдига цената. И съответно за мен това е, как да кажа, не е нормално. В смисъл, не е нормално е заради принтирането на парите и те заради това и не заплатите не се вдигат, заради повечето пари, които са в циркулация, но както е. Виждам ти се на ентусиазма, възхищавам се на ентусиазма,
Уникален си, просто продължаваш да бъдеш себе си и да следваш интуицията си. Да, консумирам много информация. Всеки ден. Интересувам се горещо какво се случва по света, какво се случва в макроекономиката, какво се случва с криптовалутите, кой работи от тях, как се развиват, какви нови девелопменти има и така нататък. Много ми е при сърце, много при сърце ми е корупцията. Аз също, аз вижте, ако бях някакъв политик, който е корумпиран и слагам в джобчето без никакви заслуги много пари, нямаше да съм против корупцията. Но тъй като не съм чак от тази корумпирана вихрушка, която е отгоре, ми е много при сърце, ма много да се махне тая корупция. Защото някакви хора, които почти нищо не правят, нищо полезно не правят, прибират много енергия. Нали? Аз реално с ръцете си работя, с ума си работя, дал съм толкова време от живота си да се образувам, да мога да правя това, което правя, а хората наготово после вземат от моя труд. Затова съм много против корупцията. За мен криптовалутите са решението на проблема с корупцията. Царя, пак му забравих името, Симеон Сакскобургготски, той ще да направи за 800 дена. Бойко ще да направи. Не знам с кой ще да направи. Никой не направи. Някои хора казват, Слави Трифонов ще направи. Марешки ще да направи. Никой. Никой няма да ни оправи. Корумпирането е просто явно в нас. Такива създания сме, кода да направим, но криптовалутите не могат да бъдат корумпирани. Като напишеш кода, край. Код било, било. Ох, имаме още няколко статии и много набързо минавам. Просто няма да коментирам, защото просто трябва да мина през такова. Сток, дългосрочен план, заслужава инвестиция, така. Повечето нули, примерно, така стават след прибъткане, ще е обратното. Така, виждам, че главно за валутата се говори, но ако имаш някакво мнение. За кое? За кое? Изтървах въпроса. Бъдещето на Bio Nano Geomix Inc. Stocks. Не мога да коментирам, защото не съм запознат. Просто въздържам от всяка коментар, защото не съм запознат. Въпрос, ако теоретично някоя компания реши да закупи в момента 1000 биткоина, откъде ще бъдат прехвърлени те? Това означава, че са в режим на изчакване някъде. По въпросите разбирам, че си супер нов в криптото. Ма супер нов. Ето, ето го е тук. Ето ги 1000 биткоина. Виж ли е тази синичката цифра? Е тази графика. И ето тук има една синичка цифра. Ето тук. Гоня с мишката, ама тя постоянно се мести. Та ето тук цифрата е 632 000 биткоина. Ето тук вече 641 000 биткоина. Момент да рефреш на страницата, защото вече са още повече. И ето 641 000, 642 000. Те са закупили още 1000 биткоина. Ето тук. Няма такова нищо на изчакване. Миньорите купаят всеки ден 900 биткоина. Миньорите купаят всеки ден 900 биткоина. И те ги продават. Част от тях. Всички от тях, каквото те си решат колко да продадат. И съответно отиват на свободния пазар, или по борс, или over the counter и така нататък. И въпросът е, че който иска да купи, ако е някакъв ритейл, регистрира се в една борса, отиваш там, депозираш парите с банков трансфер, купуваш така нататък и това е. Няма такова нещо в изчакване. Моите биткоин са в изчакване. Що чакам да дарим 100-200 000 и тогава ще почнем да продавам. Имаш ли сайтове, в който може да пазаруваме в криптостоки за бита? Преди имаше, дори в Грабо можеше. Има такъв сайт, ако гугълнеш. Има, трябва да го добавя в полезни линкове, добра идея. Има такъв сайт, който ти дава всеки един онлайн магазин, който се регистрира там, който тако. Не на ЗЕК, е XVG Verge. Тотален shitcoin. Съжалявам, ако имаш, тотален shitcoin за мен. Имат голяма маркетингова компания, кампания и 2017-2018, ако не се бъркам, нали, че те бяха, дето стяха Pornhub, ги адопваха, YouPorn, кои бяха там, не знам си какво е така нататък, пълни такова. Просто правят голям маркетинг, а реално е въздух под налягане на тази криптовалута. Питър жив или Сатоши или е супер неадекватен? Нали? Не бях чувал това. Да кажем, че е икономист на голямо ниво, няма как да разбере. Къде съм на биткоин при положение, че хората, които не са инкомисти, го разбират. Да, според мен го разбира, само се прави. Има ли комплекс, за да не може да признава грешките и променя мнението си? 100% проучил биткоин, не виждам начин да го разбере, ако е интелигентен. Така, какво ти е мнението за купанието? Има ли смисъл в това според теб? Трябва да се въздържа от коментар, защото не съм достатъчно запознат, но абсолютно може да си напечава, ако си купач. Просто трябва да си оптимизираш правилно хардуер, софтуер, всичко, купиш правилния хардуер и така нататък, но е много cutthroat competition. В смисъл, че ужасна конкуренцията и хората трябва всичко да ти е много правилно, за да се напечава, иначе почва да се на загуба, което вече няма никога. Стандарт като цяло се е вдигнал, цените, заплатите също скачат. Напълно съм съгласен. Така е. На по-висока заплата си днес, така нататък, но има хора, които ми казват, аз преди 15 години бях на 400 лева заплата, сега съм на 2000 лева заплата. Да бе, пиче, ти си 15 години по-опитен. И съответно, трябва да си на 2000 заплата само заради това, а не заради компенсацията за инфлацията. Нека минаваме спре, имаме много интересни неща, през които да мине. Отново нека повторя, когато цената на биткоин удари 85 000 долара и ти кажат, изкара късмет. Заради това си имаш биткоин 85 000 долара.
Помнете днескашния ден, когато не продадахте, когато цената падна до 30 000 долара, а след това се срина до 26 000 долара. Нека погледнем каква е цената на биткоин в момента. 31 500. Волативност има огромна. Волативност. Какво става? Ако не си дал голяма такса за транзакция на биткоин. Така. Пускам го това нещо, защото е важно да мина през него. Вече ми зададоха този въпрос, отговорих и след което само забележете, между другото, предлагате ми клипове от YouTube. Само крипто неща. Bitcoin price set, еди си какво. Hedge fund, millionaire invests all his money in Bitcoin. Chainlink, не знам с кого. Elon Musk, stocks 2021, Bitcoin, не знам с кого. Само такива неща консумирам. Така, пускам го това сега. Виждам някой биткоин. Какво става, ако не... Чакайте, че на две по-скоро си... Вие няма сте свикнали така, но слушате, че ви е странно. Така, виждам по някой биткоин. Какво става, ако наредиш транзакция и дадеш ниска такса и съответно не влезе да се потвърди? Много добър въпрос, на който не съм отговарял до момента, така че да направя хайлайт от него. Така, остава ли автоматично за следващия обем, за да потвърждение може ли изобщо да мине потвърждение? Много добър въпрос, сега ще ти отговоря. В случая, ще ли сте да бъдете в топ 2000 транзакции, айде 2600 транзакции? И чакат. Те не стоят там до безкрай. Мемпула рано или късно някаква много стара транзакция, която не мина, бива изхвърлена от мемпула и тогава трябва broadcast една транзакция. Освен това, след имплементацията на Selgit и replace by fee Bitcoin improvement, вече като broadcastнете транзакция на една цена, имате право да re-broadcastнете същата транзакция с по-висока такса, за да може по-бързо да мине. Примерно пуснете транзакция с 10 сатоща и скажете, абе, то от някой ден ще мине. И след това се оказва, само нагоре вървят транзакциите и просто няма да мине. Ще мине след 6 месеца. И затова скажете, нали, предсакаха са, дай да направя същата транзакция с по-висока такса. Broadcastът е същата транзакция, replace by fee се казва, и може да смените от 10 сатоща, примерно 100 сатоща, вече ще мине бързо. И така, значи, това нещо го минавам, защото точно съвсем скоро обяснявах какво е replace by fee и обяснявах какво става, когато изпратиш една транзакция, твърде малка такса и такова. И съответно, нали, транзакцията стакне в мемпула. И излезе новина. Bitcoin double spend spotted in the wild. Това е ужасно опасно за биткоин. Какво означава double spend? Нали? Сатоши Накамото, едно от нещата, което той е groundbreaking, това, което е направил, е тотално революционно, е, че е решил проблема на double spending, решил е проблема как можеш ти да имаш, дигитални пари, които всичко, което е дигитално, десен бутон, копи, десен бутон, пейст, от един биткоин, два биткоина, от два биткоина, четири биткоина, от четири биткоина, осем биткоина, копи, пейст. Да, как можеш да имаш едни криптовалути, които са дигитални, които можеш да ги транзакваш и можеш да си сигурен, че това е единственото копие на тази валута, която в момента получаваш и няма друга втора, която можеш да изпрати на някой друг и после някой друг, така нататък. Как можеш да си сигурен? Та биткоин, Сатоши Накамото е решил този проблем по точно определен начин, не ми се задълбава, сега ще трябва 5 минути да обяснявам как биткоин работи. Но, излезе тази статия от CoinTelegraph, която казва следното нещо. Bitmex Research е идентифицирал това, че има double spend биткоин, транзакция, която е на стойност 21 долара. Ето го твита от Bitmex Research, ето тук е транзакцията и обяснява, че са пратили 0,00062063 биткоина, които струва 21 долара, така. И те казват, че it appears to be a small transaction и казват, нали, че не се очаква да такова. Ай, след малко ще ме напротивам, така. И казва, че Twitter юзера и Bitcoin Satoshi Vision, австралийския адвокат, е адвокейт, в смисъл такъв, който, нали, промотира Bitcoin Satoshi Vision, Eli Afram, каза следното нещо. Оказва се, че има истински double spend, който се е случил върху биткоин, а не е replace by fee, но истински double spend. Това са 22 долара, но това няма значение, защото може да бъдат 22 милиона долара. Сатоши Накамото биткоин white paper-а се кредит, в смисъл, че се дава на нея заслугата за това как е решил проблема за double spend, проблема през 2009 година от Сатоши Накамото. Като тази трудност да си сигурен, че може да имаш една децентрализирана система, която да не да имаш една банка отгоре, дето тя да казва, ти имаш толкова пари, съответно тя контролира нещата и имаш доверие на нея, ами анонимно, напълно анонимно всеки да може да верифицира и да може да е сигурен, че някой не е изпратил един биткоин, тук е същия биткоин някъде другаде, е било преди това един проблем, който много дигитални валути са опитвали да решат, но никога не са успявали да решат. И Сатоши Накамото и биткоин е първия случай в света, който успява да реши този проблем.
проблем. Продължаваме напред с стати по този въпрос. След малко ще мина през реално какво се е случило, защото е много важно и този всичкия дип, който се получи в биткоин, може до голяма степен да е точно заради тези новини. Та, биткоин пада 17%, след като излезе един репорт, че критична грешка, критичен проблем в криптовалутата, наричан Double Spend, може и да се е случил. Това е от The Business Insider. Биткоин пада 11%, така след като има критичния проблем, така. Double Spend се е страшно, нали, сценарий, в смисъл нещо, от което хората се страхуват, и позволява един потребител да изпрати един същи биткоин до няколко човека. В край на краища се оказва, че се оказва, че не е имало Double Spend. И това е от The Business Insider, а предното беше от Cointelegraph. Забием браузъра. Събуди се, така. Затварям малко статии. Тази статия от Bloomberg. Защо Bitcoin Double Spend историята не е вярна? Поне едни правилно да са такова, че затворя малко табло, че да ми забива компютъра, така. И ето и вече и Reddit topic, който казва A Double Spend Broke Bitcoin. С такова заглавие е имал статии, и това е пълен фът, в смисъл, че Fear, Assert и Doubt и лъжи, които циркулират из целия интернет и хората публикират неща и така нататък. И ето реално какво е станало. Ето тези твитове обясняват реално какво е станало. Така. Има ужасно много мисинформация, за която е виновна медиите, които не си проверяват фактите, какво точно е станало с биткоин вчера. И реално имало ли е транзакция на количество биткоин, което е било изпратено едно и също количество биткоин, ни същи биткоини до два различни адреса. Нали случай горе на $22, 0,0006 биткоина, но това нещо е може да случи с 5000 биткоина, с 100 000 биткоина. Така. Ето всичко, което имате нужда да знаете. И удрям лайка веднага. На 18-ти, което е преди 2 дена, един потребител бродкаства транзакция с много малък фи. С други думи, той има иска да изпрати $21 worth of биткоин и съответно за $21 колко такса да даде? $1 да даде, не му се дава или 50 цента или 30 цента, не му се дава $10 такса с $21 транзакция. Така. Обаче, когато потребителите платят твърде ниска такса, тяхната транзакция стои и никой не изпълнява, защото миньорите искат, търсят по-добри възможности, търсят да закупят, да вкарат транзакции в блоковете, които им плащат повече, които им плащат $10, $15, $20 и така нататък. И потребителите в такава ситуация, в която са дали твърде ниска такса, имат две възможности. Да чакат, докато цената на транзакциите не паднат и цената таксата за транзакция, която те са решили да платят, вече ни бъде в топ 2000 най-скъпи транзакции и съответно бива включена в следващия блок. Това е едната възможност на потребителите. Втората възможност е да кажат на миньорите, слушай сега, ще платя повече пари, обаче ми вкарай транзакцията по-скоро. Най-често хората, това което правят е да увеличат транзакциите на вече бродкастната транзакция. С други думи, аз казвам, искам да спратя един биткоин от мен Пламен до Пешо и съм готов да платя за това $10. Следващия момент обаче, транзакцията стои там 2 часа и пиеш така, айде бе, айде, къде ми е биткоин, айде, да искаш тук да ми продадеш един биткоин, ти дам пари в брой, дай ми тук биткоина. И това, което аз правя, добре. Правя нова транзакция, с абсолютно такова, аменвам транзакцията, replace by fee се казва, в която завишавам от $10 фи на примерно $50 фи, за да може да мине на момента, в следващите 10 минути. И това се казва replace by fee транзакция. Казано с прости думи, replace by fee е copy-paste на оригиналната транзакция, но с по-високи такси, които имат конкретни инструкции, че новата транзакция, нали, трябва да бъде включена в блока, а не, нали, старата транзакция. Така. Обаче минава близо един ден, откакто ония потребител бродкаства неговата оригинална транзакция и миньорите не му вкарат транзакция, защото е казал, аз ще дам 10 цента, ако му вкараш транзакцията. Миньор каза, бе, гледай си работа, има транзакция, че ми плащат по 2-3 долара, твоята транзакция за 10 цента няма да я вкарам, някой друг да я вкара, като реши. Така. И така, че потребителя казва, добре, ще платя повече, на 19-ти. Това е на следващия ден.
Обаче, таксата, която я предлага, примерно е пъмпва от 10 цента на 2 долара, не е достатъчно висока. Защото в момента транзакциите, седната транзакция струва 5 долара. И транзакцията отново стои в мемпула и никой не я одобрява, никой не я вкарва в неговия блок. Минават няколко часа и потребителя решава отново да направи replace by fee, отново да повдигне цената на транзакцията, която е готов да плати, за да умине, нали, неговата транзакция. И най-сетне той вече плаща достатъчно, за да може миньорите да го забележат и да му вземат транзакцията и да вкарат в следващия блок. В края на краищата събитията, които са случили, са три транзакции и ето какви са те. На 18 декември прави първа транзакция с едно сатоши per байт, е готов да плаща. На 19 декември прави нова транзакция, която е 9,4 сатоши per байт. А на 20 декември, това е вече преди 40 дена между другото, прави нова транзакция с 14,3 сатоши per байт. И въпросът е, той ни изпраща 3 различни транзакции, 3 различни биткоина, а ми прави една оригинална, след това прави replace by fee 9,4 и след това прави replace by fee 14,3. Но все още тя са една и съща транзакция, просто 3 пъти е бродкастната с 3 различни стойности. Едно сатоши per байт, 9,4, 14,3. И ето тук обаче нещата започнат да стават малко сложни. Между другото нищо не става сложно, това като бурчето се казва холе мале, кой знае сега какво ще стане. Ошето. Така. Около 1.18 блокчейна, 1.18 сутринта, блокчейна на биткоин се разделя на две версии. Това съм го коментирал, ако потърсите вътре в канала, имам обяснение за това какво е форкове и как се получава този форк на блокчейна. Та, има сплит на блокчейна, не форк, сплит, на две версии, които са, което е нещо напълно нормално. Постоянно се случва. Постоянно блокчейна форкова. Постоянно. И това е фундаментална част от това как работи биткоин. В смисъл, това не е бъг. Това не е нещо, което не сме виждали преди. Биткоин просто така работи и всички знаем, че така работи. Когато това се случи, и то се случва поне един път всеки месец, миньорите трябва да решат кой от двата блока е правилен. Кой от двата евента е истинския. И да се надграждат още блокове върху него, а другия се казва... Как се казва? Казва се такъв чейн. Ох, как се казваше? Изоставен. Ма не може да ви как виждам от на английски. Орфан чейн се казва. Орфан чейн. Спират да занимават с него. Така. И това нещо отнема да се реши той блок или той блок ще бъде истински, насам ли ще тръгва чейна или насам ще тръгва чейна, след като се е сплитнал в две версии. Става обикновено един блок по-късно или 10 минути по-късно. Но, докато това нещо се случи, потребителя бродкаства трета транзакция с... Само секунда. Не, но докато потребителя бродкастне третата си транзакция, нивата на таксите падат и вече такова. Двата чейна се разделят последния начин. Единият миньор, който е изкопал този блок, пиква първата транзакция, която има с по-малка такса. А пък другия миньор пиква транзакцията с по-високата replace by fee, тъй като, нали, потребителя бродкастна първа, втора, трета транзакция. Единият миньор взема третата, а другия миньор взема втората. И в крайна кайща имаме два различни блока с една и съща транзакция и в двете, но с различен fee и съответно изглежда като double spend, нали? Защото имаш една и съща транзакция и в този блок, и в този блок, и едни биткоини сега ги принтираме тук и ги разпращаме буквално като принтерите, като ялене, така правим, разхвърляме хартийките. Та, изглежда така, все едно има бъг, все едно сме пратили двата кой и така нататък. Но не е така. Чисто и просто имаш различни replace by fee, имаш два различни блока, нещо, което постоянно се случва. Нали казват, поне един път месец се случва, така. И това нещо, което е интересно за replace by fee, и че те са напълно optional, в смисъл, че който иска ги взема, който иска не ги взема под внимание. Миньорите избират кои транзакции да влязат в блока и не. По някой миньор реши, може да вкара 0 транзакции в блока си. По някой миньор реши, може да вземе най-низките транзакции в блока си. Всеки миньор сам си избира, но повечето работи с алгоритъм, който просто избира най-скъпите транзакции, за да са най-много на печалба, разбира се. И това от време на време може да изглежда като double spend, като инфлация,
Но това реално е напълно различен, напълно нормален ивент. Нищо, което да се случва за първи път, за втори път и така нататък. За хиляден път, за стотен път се случва. И чейна се сплитва с един блок, нали, напълно нормално. И в края на краища миньорите, които купаят върху блока с по-ниската такса, спечелват борбата и блокчейна продължава натам, а другия блок бива орфан, бива изоставен. И това е, и това е. И напълно нормално технически неща, който разбира биткоин, не се плаща от такива неща, защото знае какво се е случило, разбира какво се случва и ни пише някакви тъпи статии по някакви тъпи сайтове от хора, които нищо не разбират. Та. И в края на краища, ето тук, нали, показват и с диаграма какво реално се случва. Ето тук е, нали, са транзакциите от тия адреси до този адрес с транзакшен ID си какъв. 1 сатош пер байт, 9 сатоша пер байт, 14 сатоша пер байт. Winning chain-а взема най-евтината транзакция. Тая с 9,4 никой не я взема. А тази, която е взел, чейна, който е взел най-скъпата транзакция, е losing chain. С други думи, той остава orphaned, остава само с един блок и от тук нататък не се продължава. А ето този вече се продължава нататък, продължава нататък и той е winning chain. И това е. И отново replace by fee са напълно нормални неща, които постоянно се случват и такива stale блокове, с други думи блокове, които, нали, остават изоставени. Няма причина да поудяваме, няма инфлация, няма double spend, биткоина не е изчупен, биткоина не е хакнал, всичко е напълно нормално, просто имаме много media attention, много хора, които нищо не разбират, почват да пишат статии, почват да коментират и така нататък. И така, това е. И стигаме до баба Елен. Готови ли сте за баба Елен? Така, бабата Елен... или е по-интелигентна, отколкото се прави, или някой се е скарал и е казал: бабче Елен, слушай сега, аз тук налях 1 милион в биткоин, ти тук няма да им предсакваш ти моята инвестиция, тъй че я кажи малко добри думички за биткоин, защото иначе имаме проблеми, бабче Елен. Някой така ми се струва, че е казал. И тя каза следното нещо. Мисля, че най-важното нещо да имам предвид е ползите от криптовалутите и дигиталните асет. Как се прежда асет на български? Дигиталните неща, предмети, неща, не знам. И потенциалът, който те имат, за да подобрят ефикасността на нашата финансова система. Това са истински думи на баба Елен. Баба Елен ги чатка криптовалутите, бе. Тя само са прави. И ето го The Full Quote, пълният стат. И между другото, ето го документа, само секунда, значи това нещо идва, ето тук, като сложа мишката, ето тук долу в ляво, я видя излиза ли? И не ви излиза. Но идеята е, че този линк, ето този линк, ето сега така ще го копирам, копи линк, и като го песна и тук, ето виждате, finance.senate.gov, това е официален сайт. И отворих го, ето го PDF-а, и PDF-а е The Finance Committee Question for the Record. United States Senate Committee on Finance Hearing on the Nominee of Dr. Janet Yellen, Response to Dr. Janet Yellen, January 21st, 2021, от вчера. И ето го цитата, нали, скърно съм малко по-надолу в PDF-а, ето го цитата. Тя казва следно нещо. Нали, мисля, че най-важното нещо, което да направим е да имаме предвид, нали, такива ползите от криптовалутите и другите дигитални асети, които има, и как те биха помогнали да подобрим нашата финансова система. И продължава. Останалите думи също са много важни, много интересни. Така. В същото време знаем, че могат да избъват използвани криптовалутите, айде за биткоин да говорим, за финансов тероризъм, да се прави пране на пари с тях и да подпомагат такива лоши действия, които защитават американските Обединени щати и националната ни сигурност и нашите интереси и независимостта на щатите, не знам какво преда, така, и като цяло интернационалната финансова система. С други думи, тя каза, че може, в същото време знаем, че може да се използват за такива неща криптовалутите, и тя казва: мисля, че трябва много отблизо да погледнем на нещата и с това ще го зумна, защото нищо не виждам. Много отблизо да погледнем нещата и да видим как криптовалутите могат да се използват за легитимна активност. И в същото време да сложим завеса, да попречим на тяхната употреба за нелегални и терористични действия. Ако се потвърди, и аз имам
силно намерение да работя на това с Федералния резерв борд и в другите федерални банки и security регулаторите за това как да имплементираме ефективна регулация, такъв регулативен фреймворк върху финтек и иновациите. С други думи, тя не каза, биткоин се използва само за пране на пари, не каза, използва само терористи, каза, използва се и от тях. И каза, трябва да видим за това как може да ги използваме тези криптоасети, за да подобрим нашата финансова система. Много интересни думи. Ами, това ми се струва доста, доста по-разумно, отколкото кликбайт заглавията, които виждаме по таковата. По статиите, където казват, нали, че Йелен край бамва криптовалути и така нататък. Това не ви ли е странно? Как цената дипна в момента, в който взяха 1000 лоши цени и много хора, които са нови в криптовалутите и се изплашват и не разбират какво се случва, им струва край, щатите ще банат биткоин и така нататък, продават. И китчетата убират. Китчетата убират. След малко, точно, какво след малко? Ето го веднага. Спасете китовете, застрашеният вид на китовете. Скъпи биткойнари, китовете се появяват на повърхността и са гладни. Ако се чувствате така, че от душа ви идва да нахраните един кит, моля, преместете си биткойните върху вашият любим ексченч, вашата любима криптоборса. И нахранете китовете, дайте им своите биткоинчета, нахранете китчетата, защото те са застрашен вид и имат нужда да хапват биткоинчета, защото биткоините са най-добрата храна за китовете днес, тя е много полезна, много протеин съдържа и китовете са гладнички, така че нахранете ги, бъдете добри хора. 28 нови кита бяха родени само вчера и предишния ден. Те са гладни и имат нужда от вашата подкрепа. И отваряме тук скриншота. Тук е графиката, това е нагласна от данни. Това са цената на биткоин. Удряхме 40к, имахме дипа, тук вече дипа е още по-надолу. И това тук е графика, ето това жълтото, значи това сивото е цената, жълтото е графиката на биткоин адреси, които имат по 10 биткоина нагоре. Виждаме, падат рязко надолу. Е, не чак толкова рязко, 4000 адреса са загубени. 4000 адреса са загубени, което означава, не че са загубени, в смисъл това означава, че хората си продали биткоините. Които имат по 10 биткоина, продали са ги, по 20 биткоина, продали са ги, защото то свърши булмаркета, аз ако да направя, код било, продавам 40к на 35к, докато мога, защото булмаркета свърши, и си продават биткоините, докато цената, нали, тя пада. Така, следващия момент обаче, нека погледнем китовете какво правят. Китовете акумулират, цената пада надолу. А китовете, истинските китове, които са по 1000 плюс биткоина, само нагоре, изкупуват, продавайте им, те са гладни китчетата, умират от глад, имат нужда вие да ги нахраните, дайте си биткоините, който има 0.3, 0.01, 2 биткоина, 3 биткоина, дайте ги на китовете, защото китовете са гладни и имат нужда от вашата подкрепа. И продължаваме с Community Tab в българския криптоканал и анкетата, която поснах. Ако трябва да избирате между 1 биткоин и 32 етериума и трябва да ги държите в продължение на 5 години преди да продадете, кое бихте избрали? 50-50 още ето е отговора. 1 биткоин и 32 етериума. Няма чак толкова много, как да кажа, не едното да побеждава твърде много, което е доста булиш за етериум, защото хората наистина доста му имат доверие. 100 човека са гласували. Всеки ден ще постам по една такава анкета. Забравих какъв беше по-скромна из чата. Някой зададе интересен въпрос, който наистина е добра идея да се такова. Да се коментира. Виждам, че има къде си избираш такса за превода, до сега не съм виждал такъв бар. Отиваш полезни линкове в Дискорда, там излиза. Активи, асети са активи, добре. Какво мислите за нано? Отивам в канала, отивам в търсене, ей тук и пиша нано. Твърди много се влияем от цената, само ни интересува данни, графики, нано винаги е бил добър. Нямам ли друг клип за нано? Нано съм коментирал много пъти. Ми гледай ми оня клип, там силно съм си казвал мнението.
Но много път съм коментирал него. Гледай седмичните подкастите на криптовалутите, там много път съм го разнал и чих добро от крипто. Нано ми е любима криптовалута. Продължаваме напред с 10 милиарда долара във вид на биткоин се използват за нелегални неща. В сравнение с 1,4 трилиона долари. Значи това са 1400 пъти. Излагах. 140 пъти повече. Нелегални дейности има с долари в сравнение с биткоин. Но баба Елен и Кристинчето, легардарчето, казва, че биткоин е много лош. Тук ни хайлайтнах нещо. Аха, ето го, ей това търсих, ето коментар, да го обботна, че тако. Значи, коментар казва следното нещо. Това да кажеш просто, че само 10 милиарда към 141,4 трилиона не е достатъчно правилно, защото има значение market cap-а. И на биткоин market cap-а е 590 милиарда. И съответно 1,7% от биткоините се използват за нелегални дейности. В случая, пък в случая за USA Network-а е 123 трилиона, според Wikipedia-та, ако вярваме на тази данни, съответно USD-то се използва 1,13% за нелегални неща. Може и да гледаме нещата, но общо аз гледам така и в крайна кажа точно така. Точно така много кликбейт заглавия има, ако наистина цифрите са правилни, е 1,13 срещу 1,69%, което е достатъчно близко. Но не е толкова много, че да сочиш пръсти върху биткоин, да казваш, разбираш ли, той се използва само за легални неща, за купуване на наркотици, проститутки, оръжия и експлозиви и така нататък. Та, продължаваме напред и с това завършваме днескашния стрим. Само да мина през факта, че добавихме чаши! Ю-ху! Значи, имаме три нови дизайна от миналата седмица, тази седмица ще добавим три нови дизайна днес, утре и други ден. И съответно тези тенски са за последно на намаление с 5 лева. Crypto & Coffee, ямам се точно камото, хе-хе-хе, лоса, лоса, лоса. И имаме чаши. Към момента имаме 5 вида чаши или колкото са там. Ето ги, Doge чаша, Eat Sleep Huddle Repeat чаша, момичето с балончето чаша и Crypto & Coffee чаша. И ям са точно на камото чаша, НХЕ, лоса, лоса, кача. И биткоин бул, окей, доста са чашите. Та това са чашите, който иска може да си купи чаша и да си пие кафето от нея. Аз също си пия кафето в тази чаша, но ще си купя такава и ще си пия кафето от нея. Нямам търпение. И съм си харесал и от тениските, това, което мисля да си взема без съмнение, а ям са точно на камото. И ето тази сума ще я взема, просто няма как, защото аз винаги казвам, под 100к няма да продам, много хора ми се смеят, ти си луд, след 5 години ще се видим, като продадеш, за мен 2021 е годината, в която ще ударим 100к. И завършваме с тази тема, която е, как да кажа, пак от тия теми, аз винаги завършвам с такива теми, деца трудни за четене, ама трябва да се има предвид, не е толкова тежка като вчера, който е гледал вчера доброто крипто, знаете, говорихме за един човек, де жена му имала аборт, детето е починало, даун синдром, хърт атак и така нататък, и минавам през такива неща, за да дам перспектива, за да знаем, нали, всички сме нормални хора, и така нататък, в крипто сме, кой е за забогатей, кой е заради криптореволюция и така нататък, но има и кофти истории за хора, които правят грешки. И в случая, каква е грешката на човека? Казва следното нещо, I fucked up, нали, умазах. Как е умазал? Както предлага заглавието, умазах, умазах доста лошо. В крипто съм от 2017 година, значи то се е в крипто от 4 години насам. И каза, слага си всичките екстра каш, всичките си пари, ги слагах в такова, в крипто, слага ги в биткоин, в други криптовалути. Кой означава екстра каш? Предполагам, примерно, ако има заплата 1000 лева, 100 лева на месец, така. Активно съм очаквал, Какво? Been active in community? Да, в смисъл как е думата? Been active. Активно участвах в общността и определено съм твърдо убеден за бъдещето на криптовалутите. В смисъл, че няма съмнение, сега продавам ли на 30к, умира ли пазара и така нататък. И продължавам с това как омазах. Как е омазал? Наскоро реших да пробвам да търгувам с leverage. Нали? What could go wrong? Дет се казва, дет има един мим. What could go wrong?
Да, не ми излезе това, като чаках, но няма че. Така. И започнах като... първо пополучих нещата. Technical analysis. Чертим чертички, чертаем чертички, триъгълниче, breakout нагоре, breakout надолу, шортваме, лонгваме, leverage, така нататък. Така. И днес видях една доста добра възможност, защото биткоин се движи така хоризонтално. И бях сигурен в това какво ще стане. Бях твърде сигурен. И направил там лонг на 20x leverage и нещата много добре се движиха, много добре. И купих на дъното и нали има leverage нагоре лонг и печели много пари. И после отново направих още един лонг и още един лонг. И почти перфектно точно когато нали, става обрата на движенията на пазара. Така. И ето, обаче, какво обърках. Което се оказа да бъде ама много голяма грешка. Обикновено, ще изчакам да отскочим и да направя лонг в момента, в който сме отскочили, защото вече съм сигурен. Отскочихме и сега ще продължаваме нагоре. И започвам да го яздя, докато вървим нагоре и да правя печалби. И казва... Твърдо бях нали, уверен. И цената нали, няма да бъде такова, няма да бъде ликвидиран, казва. Така. Но станах твърде аучен. И реших да направя поръчка, която е 125x leverage на последният му бай. С други думи, той е направил лонг от тук, от тук, от тук. И в края на края на последния казва 125x. Че цената очевидно отива нагоре, но нека да направя много голяма печалба, като цената сега тръгне нагоре. И каза, знам, че е тъпо, но го направих. И това направих този леверидж на 125x с много малка цифричка, примерно с 10 долара, то няма значение. И бях сигурен това, че ще направя печалби. Просто как да добавя още към позицията си, аз без това бях на печалби от предните ми лонгове и сега добавям една малка цифра на 125x, че мога направо да избия рибата, сега като закачим нагоре и много голяма печалба да направя. И купих кликнах на бутона 125x, multiplier, голям leverage и не прочетах едно предупреждение, което излезе на екрана. Все пак, времето е пари, о боже мой миличкия. Все пак времето е пари и въпреки мисля някакъв warning, който ме предупреждава за това какво правя, аз окей, next, дай по-бързо. Но нещо не беше добре, нещо не беше като хората, не разбирам какво се случва. Имах само една отворена позиция, вместо да имам първа, втора, трета и така нататък. И след това малко движение на пазарната цена и започнах да виждам. Минус 50%, минус 70%, започвам да се губя парите. Паникьосах се и се опитах да затворя позицията си. И бум, край. Бях ликвидиран. Не знаех, че цялата ми позиция изведнъж се превърна в 125x позиция. Той явно точно това му е направил поп-апа, му е казал, ако минеш 125x, в момента си променяш цялата позиция на 125x. И затова казвам, не трейдвайте, не търгувайте, опасно е, ужасно опасно е. Той човек 3 години е спестявал, купувал криптовалути, в момента със сигурност е бил яко на печалба. Защото купуваш последните 3 години, ти си купил на цена от 20 бона, и от 15 бона, и от 10 бона, и от 7, и от 6, и от 5, и от 3. И нагоре ако си купувал, и на 6, и на 9 хиляди, и на 20 хиляди, и на 15 хиляди, на 25 хиляди. В момента на цена на 30 хиляди долара. Този човек само се напечалва, що не получава купува упражнение на 10, на 3 години. И е ликвидиран. Загубва се всичкото крипто, всичките спестявания от последните 3 години. Защо? Защото е решил да изкара още малко печалби, като търгува. Защото е нов и си е казал, аз попрочетах малко, направих аз малко ресърч, чаткам ги нещата, сега ще търгувам, ще изкарам пари. Въпреки, че знаем, статистиката е, че 97% от хората, които търгуват, губят пари. И къде отиват тия пари? В 3%, които се напечалва. Целият ми баланс, всичко, което имах, спестено за преди 3 години, за последните 3 години, изтрито. Не бъдете... не усетя реклес, как се преждам български. Такива безстрашни... безстрашни в лошия смисъл, малумни, като мене. Чувствам се супер кофти. Ще се опитам бавно
да закупя обратно това, което имах. Ще се опитам да бъда по-методичен и да бъда по-консервативен с рисковете, които поемам. Обаче кофти, много кофти. И тук един човек казва 125x leverage на asset клас, който е волативен толкова колкото биткоин, е абсурдно. Кой изобщо предлага такава оферта? Това е чист геймбъл, буквално колко като да отидеш в едно казино. И тук, нали, не си направил грешка, това, което си направил, е да паснеш, да get wrecked trading on margin stage. Други думи, всеки започва с осъщ търгувам. Сега ще бая много пари като търгувам. Аз съм помен пазара, аз знам, че с това занимавам от месец, от седмица, от 3 месеца. Ама много ги чаткам. Аз реално съм, моето IQ е над средното ниво. Аз като цяло съм доста интелигентен, между другото, не знам дали съм ви казал. Те, че аз търгуването определено ще го чатна много по-бързо от всички останали. И те търгуват от 3, от 5, от 10 години, те реално, ами не ги чаткат. То е лесно, бе. То е... Те колко да знае, то колко има толкова да му знаеш. Има там 20 графики, различни там композиции, там head and shoulders, reserve, V-shape recovery, не знам си какво, колко сложно може да бъде. Сядам, отделям му половин един час и почвам да търгувам. Той човек е минал да get wrecked trading on margin stage. Следващата ти фаза, която трябва да минеш, е following into altcoins. И след това вече ще завършиш твоето обучение и ще ходълваш. За перспектива, 125x leverage означава, че ако цената се премести с 0,8% в грешната посока от тази, в която се заложил, биваш ликвидиран. Отварям TradingView, за да погледнем. Минавам, за първи път ще мина в 30 минути кендали, за да имам перспектива просто. И тук, ето, аз го виждам вече. Ето тук сега ще правя един лонг. Ето, имаме такава формация на 30 минутни кендали. Така, ето ни го сапорта, така, перфектно време за един лонг. Правя един лонг ето тук с 125 леверидж, почна да вадя адските пари. Нека обаче да видим кога ще бъде ликвидиран. В момента цената 31560, минимум сколко беше? 0,8%. Цената падна ли до 31200, си губиш портфолиото. Не знам как да коментирам това. Е, това е 125 леверидж. Та, 0,8%. Това се случва всяка една минута в крипто. И той човек го каза така, обаче погледнете, наистина гледайте. 0,8 беше и така, то не може да го измери. Той е някой гледа, то нищо не е. На 31200 биваш ликвидиран. И вижте ни само за последните, това е, нали, всеки един кендъл, тук е 30 минути. Вижте, за едни 30 минути 0,8 е достатъчно да ликвидират. Ние тук са минали 2,7%. Значи 4 пъти ще да бъдеш ликвидиран тук. Ако се ударя лонг, е от тук. 4 пъти си щял да бъдеш ликвидиран. Примерно е тук, брейкаутваме нагоре. Айде е тук, брейкаутваме нагоре. Направиш лонг, ми ти е можел да бъдеш ликвидиран. Ако е тук си го направил лонга, ти си можел да бъдеш ликвидиран е тук. Това просто е лудница. Та, нека довършим темата. Какво е, нали, обратното, ако направиш 125x leverage с $100 и цената оти нагоре с 0,8%, получаваш ли 12 000 долара? Не, получаваш $100. Тъй като 100 го умножаваме по 0,008 и след това го умножаваме по 125 и това ти е равно на $100. И други думи, губиш или печелиш $100, без значение 0,8% се подвижи на цената надолу или нагоре. И така, това е leverage trading за вас и този човек последните 3 години спестява, инвестира в крипто, вярва дългосрочно, разбира крипто, защото търси бързи печалби, защото търси лесни пари, защото иска да се удвоява, утроява портфолиото много набързо и защото си мисли, че е по-обменен от пазара, защото си мисли, че е по-добър трейдер от хората, които имат години и практика и защото си въобразява, че трейдването е лесно, защото знам, че много хора си мисли, че трейдването е много лесно, бива рекнат и се загубва всичките спестявания за последните 3 години. За повече такива уроци ще се видим другата седмица в Доброто крипто или в подкаста Света на криптовалутите в неделя или събота. Не съм сигурен, не сме го насрочени, ще го пуснем в Дискорда и в Фейсбук страницата. Чао, приятен уикенд на всички. Радвам се на всички хора, които останаха до последно да изгледат Доброто крипто. Приятен уикенд ви пожелавам.